Юнес бил синът. И пак ще дойде с слава да съди живи и мъртви. Едно. Първа част. Първа глава. Ровер се взираше в белия бетонен пот на килията с площ 11 квадратни метра. Той захапа устна с прекалено високия си златен преден долен зъб. Стигна до най-трудната част от изповедта. В килията се чуваше единствено как дращи с ногти по татуираната на руката му Дева Мария. Откакто Ровер беше влязъл, младежът, седнал с кръстосани крака на нара отсреща, не бе промълвил и думичка. Само кимаше и се усмихваше с блажената усмивка на дзен-будист и с поглед, прикован в точка от челото на Ровер. За Сони, така се казваше младежът, се знаеше, че като тинейджер е убил двама души, притежавал свръхестествени способности и бил син на корумпиран полицай. Трудно можеше да се определи дали Сони слуша Ровер. Дълга сплъстена коса закриваше зелените му очи и по-голямата част от лицето му, но на Ровер не му пукаше особено. Просто искаше да получи опрощение на греховете си и изричната благословие на младежа, та утре, обзет от чувството, че се е пречистил, да излезе спокойно през портата на държавния затвор с повишена сигурност. Не, Ровер съвсем не беше религиозен. Ало ритуалът на опрощението няма да навреди, особено ако си се зарекал да промениш живота си, искрено да се постараеш да заживееш праведно. Той си поедах. Май беше беларускиня. Минск се намира в Беларус, нали? Ровер вдигна глава, но младежът мълчеше. Несторе наричаше Минск. Заповяда ми да я застрелям. Предимството да се изповядаш пред човек с толкова изпържен от наркотиците мозък е, че няма начин нито имената, нито събитията да се закрепят в паметта му. Все едно си говориш сам. Сигурно за това затворниците в държавния предпочитаха да си открият сърцето пред младежа, вместо пред свещеника или психолога. Несторя държеше, нея и още 8 девойки, под ключ на възвишението Енерхауген. Източно европейки и азиатки. Малолетни, тинейджерки, а дали не са били и още деца. Минск обаче беше по-висока, по-силна. Успя да избяга. Добра се до парка Тьоиен, преди песът на Нестор да я докопа. Порода Дого Аржентино, знаеш ли ги? Погледът на младежа не помръдна, но той вдигна рука. Посегна към брадата си и бавно започна да я разресва с пръсти. Рукавът на широката мърлява риза се смъкна и оголи струпа и следи от обождания сигла. Огромни, отвратителни кучета албиноси, продължи Ровер. Убиват каквото им посочи господарят, а често и каквото не им посочи. В Норвегия, естествено, са забранени. Но един развъдник Фрелинген ги внасяше нелегално от Чехия и ги регистрираше като бели боксери. Двамата с Нестор отидохме да купим кучето, когато беше още кутре. Той брои повече от 50 бона. Маничето изглеждаше много сладко и беше просто невъзможно да допуснеш, че... Млъкна рязко. Даваше си сметка какво прави, разпъва локуми за проклетото куче, само и само да отложи отварянето на темата, за която всъщност беше дошъл. Но така или иначе. Ровер погледна татуировката на другата си ръка, катедрала с две стреловидни кули. По една за всяка излежана присъда. Днес обаче бе решил да изповяда вината си за престъпление, в което се чувстваше своего рода съучастник. Преди да влезе в затвора, внасяше нелегално огнестрелни оръжия за един рокерски клуб и ги преправяше в сервиза си. Биваше го по тази част. Дори прекалено. Майстори от неговия калибър трудно оставаха незабелязани задълго и ги хващаха. А че беше добър, беше, още след първия престой в затвора Нестор го гушна под крилото си. Или по-точно, стъпи на врата му. Подсигури си пълната му лоялност, та неговите хора, хората на Нестор, а не рокерите или други конкурентни банди, да разполагат с най-доброто оръжие. За няколко месеца му плати повече, отколкото се очертаваше Ровер да спечели през остатъка от живота си от работата в сервиза за мотоциклети. Но в замяна му поиска много. Твърде много. Тя лежеше в горичката, а кръвта бликаше на тласъци. Напълно неподвижна, само се взираше в нас. Песът беше отхапал парче от лицето й. Виждаха се венците и зъбите. Ровер направи гримаса. Давай по същество. Нестор ни каза, че било време да дадем нагледен урок на момичетата, да им покажем какво ги чака, ако имат глупостта да се поведат по нейния ум. А Минск, с това обезобразено лице, вече била напълно безполезна за неговата работа. Преглътна. И така, Нестор поиска да го направя. Да я довърша. Като един вид доказателство за моята лоялност, нали? Носех старио Генг 2. Бях го барнал от тук от там. Исках да я убия. Наистина. Желание не ми липсваше.
Ровер усети как в гърлото му засяда буца. Колко пъти само си бе припомнял тази случка, колко пъти бе възкресявал отново и отново в ума си секундите от онази нощ в парка Тьоиен, колко пъти пред очите му бе оживявал целият епизод с момичето, с Нестори с самия Ровер в главните роли, а на заден план – безмълвна масовка. Дори кучето замлъкна. Стотици? Хиляди пъти? И въпреки това едва сега, когато за пръв път го разказа на глас, той си даде ясна сметка, че това не е било сън, наистина се е случило. Или по-точно, сякаш чак сега тялото му го проумя. И затова стомахът му взе да се обръща. Той вдиша дълбоко през носа, за да потисне гаденето. Но не успях. Така или иначе щеше да умре, знаех го. Те стояха в готовност с кучето и аз си мислех, че на мястото на Минск ще предпочета куршум. Спусъкът обаче беше като циментиран. Не можех и не можех да го дръпна. Младежът майки им навяло, или за да покаже, че слуша Ровер, или отмервайки ритъма на музика, която звучи само в неговата глава. До кога ще те чакаме, ядоса се Нестор. Все пак се намирахме насред обществен парк. От кобурна прасеца си извади малък, закривен нож, пристъпи напред, сграбчи Минск за косата, повдигна главата и с един замах и преряза гърлото. Все едно кормеше риба. От прореза рук на кръв. Четири тласъка и изтече цялата. Но знаеш ли кое помня най-ясно? Песа. Когато от гърлото на момичето плисна кръв, звярът започна да вие. Ровер се наведе напред на стола с лакти на коленете. Запуши уши с длани и започна да се клати напред-назад. Аз гледах безучастно. Дори не помръднах. Стоях като пълен кретен и наблюдавах как я увиват в одеяло и я отнасят в колата. Откарахме я в гората в Йостмарксетра. Извадихме я и я пуснахме да се търкаля надолу към езерото Илсрю. Много хора разхождат кучетата си там. Откриха я още на следващия ден. Нестор държеше във вестника да има снимки, на които да се вижда какво сме и направили, та другите момичета да си опичат акъла. Ровер си отпуши ушите. Престанах да спя, защото непрекъснато сънувах кошмари. Момичето с отхапаната буза ми се усмихваше с зловещо оголени зъби. Не издържах, отидох при Нестор и му се примолих да ме освободи. Казах му, че не искам повече да пиля лузита и глакове, стига ми да поправям мотоциклети. Да си живея спокойно, без нон-стоп да мисля за ченгетата. Нестор се съгласи. Явно беше разбрал, че не ми идва отвътре да съм лошо момче. Подробно ми разясни какво ме очаква, ако пропея. Аз се успокоих и започнах да живея почтено. Отказвах всички предложения, макар още да разполагах с няколко адски добри узита. Но през цялото време имах чувството, че над мен тегне заплаха, разбираш ли? Че ще ме очистят. Изпитах едва ли не облегчение, когато ме окошариха. В панделата се чувствах в безопасност. Беше заради стара история, бях участвал като второстепенна фигура. Задържали двама гангстери и те казали, че съм ги снабдил с оръжие. Признах си на момента. Ровер се засмя дрезгаво. Разкашля се. Наведе се още по-напред на стола. След 18 часа се махам от тук. Идея си нямам какво ме чака. Знам само, че Нестор ще е осведомен за излизането ми, макар да ме пускат 4 седмици предсрочно. Той е в час всичко, което се случва тук и при ченгетата. Такива като него си имат хора навсякъде. Това отдавна ми е ясно. Та си мисля, ако Нестор е искал да ми види сметката, щеше да го уреди тук, в затвора, вместо да чака да изляза. Ти как мислиш? Ровер зачака. Мълчание. Младежът не даваше вид да има мнение по този въпрос. А впрочем по какъвто и да било друг въпрос. Така или иначе, една благословийка няма да навреди, нали? При думата благословийка в погледа на младежа лумна пламък. Той вдигна дясната си ръка и направи знак на сакилийника си да се приближи и да коленичи. Ровер опря колене о килимчето пред леглото. Единствено на Сони разрешаваха да държи килимче в килията си. В държавния се придържаха към швейцарския модел. Никакви излишни вещи в килиите. На всеки затворник позволяваха да разполага максимум с 20 предмета. За да си внесеш, да речем, чифт обувки, трябва да се откажеш от два чифта боксерки или от две книги. Ровер погледна лицето на младежа. Върхът на езика му навлажни сухите напукани устни. Гласът му беше изненадващо висок и макар да шепнеше, изговаряше думите с отчетлива дикция. Всички земни и небесни богове те осеняват с милостта си и ти прощават греховете. Ще умреш, но душата на опростения грешник се възнася в рая. Амин. Ровер сведе глава.
усети лявата ръка на младежа върху гладко избръснатия си череп. Сони беше левичар, а според статистически проучвания левичарите умират по-млади. Че Сони няма да достигне дълбока старост, човек обаче би могъл да предвиди и без да се интересува от статистика. Свръхдозата можеше да дойде всеки момент. Всъщност, Ровер не хващаше много-много вяра на приказките, че лявата ръка на Сони лекувала. Съмняваше се и в ефекта от благословията. Тогава какво правеше тук? Ами, религията до някъде прилича на застраховката пожари природни бедствия. Не разчиташ твърде на нея, но за всеки случай решаваш да пробваш. Щом околните твърдяха, че младежът им отнемал страданието, защо и Ровер да не се възползва от предложението за душевен мир? Освен това недоумяваше как така този младеж е хладнокръвен убиец. Неговите впечатления от Сони ни най-малко не се припокриваха с представата за безсърдечен садист. А може пък приказката, че дяволът умее да се превъплъщава както никой друг, да е вярна. Мирът да е над теб, завърши гласът и ръката се отдръпна. Ровер продължи да стои с сведена глава. Прокара език по гладката задна страна на златния зъб. Беше ли готов? Готов да се срещне с своя създател, ако му предстоеше точно това. Вдигна глава. Знам, че никога не искаш да ти плащат, но... Подхвана той. Погледна единия бос крак на младежа. По голяма вена наглезена личаха следи от обождания си глас. Миналия път лежах в друг затвор, Бутсен, и там не представляваше никакъв проблем да си набавиш дрога. Но Бутсен все пак не е затвор с повишена сигурност. Разправят, че тук Франк успял да запуши всички пробойни, обаче... Ровер бръкна в джоба си. Не е съвсем вярно. Вдигна позлатен предмет с големината на мобилен телефон и формата на умален пистолет. Натисна спусъка. Отдолу от лунна пламък. Виждал ли си такава запалка? Най-вероятно да. Надзирателите, които ме претърсиха на влизане, бяха виждали. Осведомиха ме, че ако съм заинтересован, продавали евтини контрабандни цигари. И ми позволиха да запазя запалката. Явно не са прочели цялото ми досие. Не е ли странно как изобщо функционира тази страна, след като хората масово си вършат работата през пръсти? Ровер претегли запалката в длан. Преди 8 години изработих 2 такива екземпляра. Едва ли ще преувелича, ако кажа, че в цялата страна няма майстор, способен да свърши тази работа по-добре от мен. Задачата ми възложи посредник. Крайният клиент искал огнестрелно оръжие, което да не се налага да крие, т.е. оръжието да прилича на предмет с съвършено различно предназначение. И ето какво измайсторих. Хората са странни в разсъжденията си. Като го видят, първо, естествено, си казват, това е пистолет. Но покажеш ли им, че се използва като запалка, мигновено престават да го възприемат като оръжие. Охотно допускат предметът да служи и като четка за зъби или като отвертка например, но вече и през ум не им минава да го свързват с изстрелване на куршуми. Та. Ровер развъртя един винт от долната страна на дръжката. Побира 2 9 мм патрона. Кръстих го съпругоубиец. Той насочи дулото срещу младежа. Един за теб, скъпа. Опря дулото в слепоочието си и един за мен. Смехът му прозвуча странно самотно в малката килия. Така или иначе, бяха ми поръчали да изработя само един. Клиентът не искал и друг да знае тайната му, но аз направих 2. И взех втория в затвора като предпази мярка, в случай че Несто реши да ми прати някой от главорезите си. Утре обаче ме пускат и повече не ми трябва. Давам ти го. И още нещо. Ровер извади кутия цигари от другия си джоб. Ще изглежда странно да имаш запалка, а да не пушиш, нали? Вдигна капачето, извади от джоба си пожълтяла визитка с надпис «Мотосервис» на Ровер и я пъхна в кутията. Сега имаш и адреса ми, ако ти потрябва автомонтьор, спец по мотоциклети. Или ако искаш да си купиш УЗИ. Както казах, имам още няколко. Вратата се отвори. Излизай, Ровер. Избоботи глас. Той се обърна. На вратата стоеше надзирател. Панталонът му беше провиснал заради огромната връзка ключове, закачена за гайка на колана, откъдето шкембето му преливаше като бухнало тесто. Ваше преподобие има посещение. Може да се каже, от колега. Надзирателят се засмя ехидно и се обърна към човека зад вратата. Нали не се обиждаш, Пер? Ровер пъхна пистолета и кутията цигари под завивката, стана и погледна младежа за последно. После бързо излезе.
Затворническият свещеник понагласи новата си бяла яка, която упорито отказваше да застане, както трябва. Колега, нали не се обиждаш, Пер? Умираше от желание да се изплюе право в идиотски ухилената, лъснала от мазнотия мутра на надзирателя. Вместо това кимна дружелюбно на затворника, който излезе от килията, преструвайки се, че го познава. Разгледа татуировките по ръцете му, Дева Мария и катедрала. И те не му помогнаха да се сети кой е мъжът. През годините се бе сблъсквал с толкова много лица и толкова много татуировки, че вече съвсем се обърка. Свещеникът влезе. В килията ухаеше на тамян. Или поне на нещо подобно. Може би на хашиш? Добър ден, Сони. Младежът на Нарю кимна, без да вдига поглед. Перво Лан взе кимването за знак, че е забелязан, разпознат. И одобрен за достъп. Седна на стола. Изпита леко неприятно чувство, усещайки топлината от тялото на човека, заемал това място преди него. Постави библията, която носеше, върху Нара, до младежа. Днес занесох цветя на гроба на родителите ти, Сони. Вярно, не си ме молил, но... Перво Лан се опита да улови погледа на младежа. Самият той имаше двама синове, и двамата вече пораснали и напуснали семейния дом. Като баща си. С тази разлика, че те бяха добре дошли да се върнат, когато пожелаят. В показанията си пред съда един от свидетелите на защитата, учител, бе изтъкнал, че Сони бил образцов ученик, винаги отзивчив, талантлив състезател по борба, околните го харесвали. Дори споделял гласно амбицията си да стане полицай като баща си. Но от деня, когато намерили баща му мъртъв, а до него, пред смъртно писмо с самопризнание за връзки с престъпни групировки, Сони спрял да ходи на училище. Свещеникът се опита да си представи срама на един 15 годишен младеж. Опита се да си представи как ли ще се срамуват собствените му синове, ако някога узнаят с какво се е занимавал баща им. Пак си оправи яката. Благодаря, отрони младежът. Пер се изумяваше колко младе е Сони за годините си, защото май наближаваше 30. Точно така. Беше излежал 12 години, а бе влязъл в затвора на 18. Навярно дрогата го беше консервирала, бе блокирала процесите на стареене. Косата и брадата му растяха, но по-детски невинните му очи продължаваха да гледат с почуда света. Този лош свят. Защото, ей Богу, този свят беше лош. Перво Лан работеше като затворнически свещеник от 40 години и наблюдаваше как светът става все по-лош и по-лош. А злото наподобява туморна клетка, която се размножава и заразява здравите, ухапва ги като вампир и ги вербува да се включат в разкапването на цялото. Веднъж ухапан, никой не се измъква. Никой. Как си, Сони? Добре ли изкара отпуската? Видяхте ли морето? Никакъв отговор. Перво Лан се прокашля. Надзирателят каза, че сте го видели. Сигурно вече си прочел във вестниците за намерената в деня след вашето посещение убита жена недалеч от мястото, където сте ходили. Открили я мъртва в леглото й. Главата е била. Ето, подробностите са описани тук. Перво Лан потупа с пръст корицата на Библията. Надзирателят е изпратил рапорт, че докато сте били на морския бряг, си избягал и са те открили един час по-късно. Отказал си да обясниш къде си ходил. Важно е да не казваш нищо, по-различно от неговите показания, ясно? Както обикновено ще гледаш да бъдеш пределно лаконичен. Става ли? Сони. Перво Лан установи зрителен контакт с младежа. Погледът не му подсказваше какво се върти в главата му, но свещеникът беше почти сигурен, че Сони Лофтхюс ще спази указанията. Няма да изпусне нито една излишна дума пред следователите и пред прокурора. Само ще отрони някое звънко, меко да на въпроса признава ли си вината. И все пак, колкото и да беше парадоксално, понякога свещеникът забелязваше устрем, воля, инстинкт за самосъхранение, отличаващи този наркоман от себеподобните му, от онези, които неизменно са се носили безволево по течението, никога не са имали планове, всичко е подсказвало недвусмислено на къде отива животът им. Волята проличаваше във внезапно прояснение в погледа, в зададен въпрос, доказателство, че през цялото време Сони е бил адекватен, чул е и е разбрал всичко. Или дори по какъв начин се изправяше внезапно, с координирани движения, с равновесие и гъвкавост, несвойствени за дългогодишните наркомани. Друг път пък, както сега, трудно можеше да се прецени дали изобщо възприема нещо от ставащото наоколо. Волан се размърда нервно на стола.
Това, разбира се, означава през следващите няколко години да не те пускат в отпуск. Но ти и без друго не се чувстваш добре навън, нали? Пък и вече видя морето. Беше река. Съпругът ли е бил? Свещеникът подскочи сепнат. Така реагираш, когато нещо неочаквано прореже гладка водна повърхност пред теб. Не знам. Има ли значение? Никакъв отговор. Волан въздъхна. Пак му прилуша. От известно време го връхлитаха пристъпи на гадене. Май няма да е зле да си запише час за преглед. Не мисли за това, Сони. Важното е, че навън такива като теб са принудени по цял ден да се чудят как да си набавят дозата. Докато тук, вътре, ти си обезпечен. И не забравяй, времето минава. Когато давността на предишните убийства изтече, стойността ти за уния ще бъде равна на нула. Но с това ново убийство ще си удължиш срока на годност. Бил е съпругът. Значи е богат. Волан посочи Библията. Вътре е описано в каква къща си влязъл, голяма, луксозно обзаведена. Но алармата, монтирана да охранява цялото това благополучие, не е била включена. Дори вратата не е била заключена. Името е Муршан. Корабният магнат с превръзка през едното око. Виждали си негови снимки по вестниците? Да. Сериозно? Не очаквах. Да, аз я убих. Ще прочета как точно съм го направил. Перво лан си поедах. Добре. Препоръчвам ти да запомниш някои от особеностите в начина на умъртвяване. Дадено. Надвеждите главата е. Отрязана. Използвал си трион. Продължително мълчание последва думите му. Идеше му да го запълни с повръщено. Да, по-добре от устата му да се леят парченца полусмляна храна, отколкото този гнусен словесен бълвоч. Свещеникът гледаше младия мъж. Кое определя на къде ще поеме животът ни? Редица случайни събития извън нашата власт или космическа сила, която го тегли в предначертаната посока? Перво лан пак пъхна под ризата новата си, странно неподатлива яка. Опита се да не обръща внимание на гаденето. Мобилизира се. Стана. Припомни си какъв е залогът. Ако имаш нужда да се свържеш с мен, в момента живея в приюта Илана площад Александър Шилан. Само временно, уточни през смях той в отговор на въпросителния поглед на младежа. Жена ми ме изхвърли, а се познавам с съдържателите на приюта, та за това. Млъкна рязко. Разбра защо толкова много затворници избират именно Сони за свой изповедник. Заради тишината. Засмукващия едва колко един безмълвен слушател, който нито реагира, нито порицава. Без да прави нищо кой знае какво, той изтегляше думите и тайните ти. Перво лан се бе опитвал да постигне същото като свещеник, но затворниците надушваха задните му помисли. Инстинктивно долавяха желанието му да изтръгне тайните им с користна цел. Да си осигури достъп до душите им, а по-нататък, на небето, и бонус за брой вербувани попълнения. Свещеникът видя как младежът разтвори Библията. Беше толкова изтъркано, направо комично, изрязан правоъгълник в страниците образуваше кухина. В нея бяха пъхнати сгънати листове с инструкции за самопризнанието. И три пликчета с хероин. Втора глава. Влез. Извика заместник директорът на затвора Арил Франк, без да вдига очи от документите пред себе си. Чу как вратата се отвори. Преди малко Ина, секретарката му, влезе да го извести за посещението и той се поколеба дали да не я помоли да предаде на затворническия свещеник, че е заед и не може да го приеме. Дори не беше лъжа, след половин час имаше среща с директора на полицията в главното управление. Но напоследък Перво лан му се струваше някак разклатен и Франк предпочете за по-сигурно да провери дали свещеникът е в приемливо вътрешно равновесие. В този случай нямаше място за грешки. Всички замесени трябваше да си свършат безупречно работата. Няма нужда да сядаш, посрещна го Франк, подписа поредния документ върху бюрото и се изправи. Излизам. Ще повървиш с мен и ще ми кажеш защо ме търсиш. На път към вратата си взе фуражката от закачалката. Свещеникът потътри крака след него. Арил Франк съобщи на Ина, че ще се върне след час и половина и притисна показалец към сензора за пръстови отпечатъци до вратата към стълбите. Затворът беше на два етажа, без асансьор. Защото асансьорите предполагат наличието на асансьорни шахти, шахтите са потенциални пътища за бягство, а при пожар се затварят. Имаше немалко случаи на избягали затворници, възползвали се от хаоса, настъпил при евакуация заради избухнал пожар.
Поради същата причина всички електрически кабели, табла и водопроводни тръби бяха недостъпни за затворниците, или минаваха от външната част на сградата, или бяха зазидани в стените. Тук бяха помислили за всичко. Той, Арил Франк, бе помислил за всичко. Докато обсъждаха строежа на държавния, той участва в дискусиите наравно с архитекти и международни експерти в проектирането на изправителни учреждения. За образец използваха затвора в Лендсбург в швейцарския кантон Аргау, хипермодерен, но същевременно изчистен, с акцент върху сигурността и ефективността, а не върху комфорта. Не друг, а той, Арил Франк, създаде този затвор. Държавният беше Арил Франк и Арил Франк беше държавния. Защо обаче Франк беше заместник директор, а за директор назначиха онзи бройлер от затвора в Халден, за това трябва да питате подбор на кадри, мътните ги взели. Е, вярно, Франк си беше доста чепат и нямаше да тръгне да се подмазва на политици и да припада от възторг от поредната им блестяща идея как да бъде реформирана затворническата система, преди да е довършена текущата реформа. Но Франк си разбираше от работата, а именно, да държи хора зад решетките, без затворът да ги разболява, убива или да ги покварява допълнително. Освен това беше лоялен към заслужилите неговата лоялност и бранеше своите хора. Същото изобщо не можеше да се твърди за по-високо поставените в тази прогнила до основи полицейска иерархия. По едно време, непосредствено преди да го пренебрегнат и да изберат друг за шефския пост, Арил Франк си представяше как, след като се пенсионира, ще поставят негов бюст в фоайето на управлението. Жена му изрази дълбоко съмнение дали безвратият му торс, лицето на булдог и рядката му коса, преметната над плешивото теме, представляват подходяща основа за творческа изява. Ари обаче застъпваше друго мнение, не ти ли отдадат заслуженото, вземи си го сам. Не мога да продължавам повече, обади се зад гърба му перволан, докато крачеха по коридора. С кое? Аз съм свещеник. Начинът, по който постъпваме с момчето. Караме го да лежи за престъпление, извършено от друг. Да поеме вината на съпруга на. Ше-ше-ше-те. Пред контролната зала, Франк обичаше да я нарича капитанският мостик, се разминаха с възрастен мъж. Той спря за малко да мете и кимна дружелюбно. Йоханес беше най-старият пандисчия и затворник точно по вкуса на Франк, добродушен симпатяга, пренасил нелегално наркотици през миналия век. С годините го бяха превъзпитали, укротили и обезвредили дотам, че в момента се боеше само от деня, когато ще го пуснат на свобода. Затворници като него обаче не предоставяха предизвикателства, достойни за държавния затвор. Съвестта ли те гризе, Волан? Да, Арил. Франк не си спомняше кога служителите започнаха да се обръщат към началниците си на малко име. Или кога ръководният персонал започна да се облича в цивилни дрехи вместо в униформа. А някъде и редовите надзиратели носеха цивилно облекло. По време на затворническите бунтове в затвора Франциско де Мар в Сао Пауло сред дима от сълзотворния газ служителите стреляли и по свой, защото не различавали надзиратели от затворници. Искам да се оттегля, заяви свещеникът. Аха. Така значи. Франк подтичваше надолу по стълбите. Намираше се в добра форма за човек, на когото му остават по-малко от 10 години до пенсионирането. Защото спортуваше редовно. Поредното забравено достоинство в сфера, в която наднорменото тегло бе станало по-скоро правило, отколкото изключение. Докато дъщеря му ходеше на плуване, Арил Франк се ангажира да стане треньор на местния отбор по плуване. Да, даваше своята лепта за общественото благо дори през свободното си време. Отплати се подобаващо на обществото, дало толкова много на толкова много хора. И в това отношение не можеха да му кажат копче. А за малките момченца не те ли гризе съвестта? Разполагаме с доказателства за изпълненията ти, Волан. Франк притисна показалец към сензора до следващата врата, тя извеждаше в коридор, а оттам, по западното му разклонение, се отиваше до килиите, източното свършваше с гардеробната на служителите и с изход към паркинга. Погледни го така, Сони Лофтхюс плаща и за твоите грехове, Волан. Нова врата, нов сензор. Франк притисна показалец към него. Обожаваше това изобретение, заимствано от затвора Обихиро в Куширо, Япония. Вместо да раздават ключове на персонала, те се губят, лесно се вадят дубликати и това създава предпоставки за злоупотреби, в база данни се регистрират пръстовите отпечатъци на лица, оторизирани да преминават през вратите.
Така се елиминира рискът ключовете да попаднат в нежелани ръце, а и системата регистрира кой кога е преминал през определена врата. Вярно, това се записва и на камерите за видеонаблюдение, но всеки може да си скрие лицето. Лицето, да, но не и пръстовия отпечатък. Вратата се отвори с пръхтене и се озоваха пред друга затворена врата. Не издържам повече, Арил. Франк постави показалец пред устните си. Освен охранителни камери, които покриваха общо взето целия затвор, до всяка врата бяха монтирани разговорни устройства, та служителите да се свързват с контролната зала, в случай че по някаква причина системата откаже да им даде достъп до определено помещение. Вратата се отвори и продължиха към гардеробната, оборудвана с душове и лични гардеробчета за дрехи и други вещи. Арио Франк разполагаше с универсален ключ, който отключва всички гардеробчета, но не смяташе за необходимо тази информация да бъде свеждана до знанието на служителите. Струваше му се съвършено излишно. До сега не ти ли е станало ясно с кого си имаш работа? Подхвърли той. Не можеш да се откажеш просто така. За тези хора лоялността е въпрос на живот и смърт. Знам. В пъхтенето на Перволан се появи стържеща нотка. Но аз говоря за вечен живот или смърт. Франк спря пред изхода и хвърли поглед към гардеробната отляво, за да се увери, че са сами. Даваш ли си сметка какъв риск поемаш? Няма да кажа никому нито дума, кълна се. Искам да им предадеш дословно думите ми, Арил, ще мълча като гроб. Само искам да се махна. Можеш ли да ме изведеш навън? Франк сведе поглед. Към сензора. Навън. Съществуваха само два изхода. Този, задният, и главният, по край рецепцията. Нямаше нито вентилационни тръби, нито аварийни изходи, нито канализационни тръби с широчина да поберат човек. Може би, отвърна той и притисна пръст към сензора. В горната част на бравата замига червена светлинка, сигнал, че се търси информация в базата данни. Червената светлинка угасна. На нейно място светна зелена, Франк бутна вратата. Заслепи го ярко лятно слънце. Извади си тъмните очила и тръгна през обширния паркинг. Ще им съобщя решението ти. Франк търсеше ключовете за колата, примижал срещу охранителната кабина. Там през цялото денонощие дежуреха двама въоръжени охранители, а пред входа и изхода за автомобили бяха поставени стоманени бариери, каквито не би могло да разбие дори новото Porsche Cayenne на Арио Франк. Навярно джип Хамър на едно, какъвто първоначално искаше да си купи, би се справил, но той пък беше прекалено широк. Нарочно бяха конструирали подхода тесен, за да възпрепятстват преминаването на големи превозни средства. Именно заради такива превозни средства Франк бе опасал с стоманени заграждения вътрешната страна на 6-метровата ограда около затвора. Беше подал молба за разрешение да пуснат ток по оградата, но от агенцията по строителството, естествено, не му разрешиха. Държавният се намирал в центъра на Осло и имало опасност да пострадат невинни граждани. Щеше му се да попита доколко един човек може да бъде определен като невинен, при положение че, за да се добере до въпросната ограда, първо трябва да прескочи 5-метрова стена, увенчана с бодлива тел. Накъде си? Попита Арио Франк. Към площад Александър Шилан, отвърна с надежда Перволан. Съжалявам. Не ми е по път. Няма проблем. Точно отпред има автобусна спирка. Добре. Ще се чуем. Заместник директорът се качи в колата си и подкара към охранителната кабина. Инструкциите задължаваха охраната да спира всички автомобили и да проверява пътниците. Същото важеше и за неговата кола. Дежурните обаче го видяха да излиза от затвора и да се качва в Поршето, затова веднага вдигнаха бариерата и го пуснаха да мине, отдавайки чест. В отговор Франк също изкозирува. Стотина метра по-нататък спря до светофара пред главния път. Докато чакаше, гледаше любимия си затвор в огледалото за обратно виждане. Всичко беше почти перфектно, но не съвсем. Ако не го ядосваха от строителната агенция, го вбесяваха с нови идиотски разпоредби от министерството или от корумпирания отдел за човешки ресурси. А самият той искаше само най-доброто за всички, за трудолюбивите, почтени граждани, за заслужилите да живеят спокойно и в приличен материален комфорт. Нещата можеха да стоят и малко по-различно. Лично той би ги подредил другояче. Но както често повтаряше на учениците си по плуване, ако не плуваш, ще потънеш. В този живот никой няма да ти прави услуги. Ярил насочи мислите си към най-непосредствения си ангажимент.
Получил бе съобщение и трябваше да го предаде. Изобщо не се съмняваше какво ще последва. Светна зелено и той даде газ. Трета глава. Перво Лан вървеше през парка до площад Александър Шилан. Юли се случи много дъждовен и необичайно студен, но сега слънцето се бе завърнало и паркът сияеше в наситено зелено като през пролетен ден. Лятото още не си бе отишло, хората наоколо седяха с вдигнати нагоре лица и затворени очи и поглъщаха слънчевите лъчи с такова жадно отчаяние, все едно им е отредена строго определена дневна дъжба. Тракаха скейтбордове. Стекове бира бълбукаха на път към гриловете на открито в градските паркове или по градските балкони. А част от жителите на града се радваха особено много на топлото време. Звитно осаждани от натоварения трафик около площада, тези клетници седяха свити на пейките около фонтана и поздравяваха свещеника с крясъци като на чайки, дрезгави, весели възгласи. Перво Лан спря да изчака до светофара на кръстовището между улица Юелан и Валдемар Тране. Камиони и автобуси профучаваха на метри от лицето му. Фасадата на отсрещния тротуар ту се появяваше, ту изчезваше. Бяха провесили найлон пред прозорците на прословутата кръчма Транен, която още откакто бе отворила врати през 1921 година, утоляваше жаждата на най-жадните в града. Там през последните 30 години музикантът и шоумен Арни Норс, по псевдоним Джо Самодееца, издокаран в кълбойски костюм и балансиращ върху едно колесен велосипед, свиреше на китара и пееше под акомпанимента на сляб възрастен пианист и тайландка с дайре и ретро тромба. Перво Лан плъзна поглед нагоре към провесения на фасадата надпис от ковано желязо, приютила. През войната в тази сграда подслонявали жени с извънбрачни деца. Сега тук предоставяха покрив над главата на най-безнадеждните наркомани, онези без никакво желание да спират да се друсат. Един вид последен пристен. Перво Лан пресече улицата, застана пред входа на общежитието и позвани. Погледна към окото на охранителната камера. Вратата избръмча, той я бутна и влезе. Заради предишни услуги му бяха предоставили стая за 2 седмици. От тогава мина 1 месец. Добър ден, Пер, поздрави го млада жена с кафяви очи и слезе да отвори желязната порта пред стълбището. Заради повредената ключалка не се отключваше отвън. Кафенето ще затвори всеки момент, но ако отидеш веднага, може и да се класираш за вечерята. Благодаря, Марта, не съм гладен. Изглеждаш много изморен. Вървях пеша от държавния. И защо не хвана автобуса? Тя тръгна да се качва по стълбите. Перво Лан я последва. Имах нужда да поразмишлявам. Между другото, днес идваха да те търсят. Пер се вцепени. Кой? Не попитах за имена. Най-вероятно полицай. И защо мислиш така? Много държаха да се свържат с теб, та си рекох, сигурно става въпрос за затворник, когато познаваш. Вече идват, мина му през ума. Марта, я ми кажи, вярваш ли в нещо? Тя се обърна. Усмихна се. Да бях по-млад, щях да се влюбя до уши в тази усмивка, помисли си Перво Лан. Имаш предвид, дали вярвам в Исус Христос ли? Попита Марта и бутна вратата. Застана зад рецепцията. Всъщност, това беше просто отворен прозорец. Отсреща се помещаваше кабинет. Не. Дали вярваш в съдбата? Случайно ли ни сполетява едно или друго, или го определя космическа сила? Вярвам в лудата Грета, промърмори Марта, докато прелистваше някакви книжа. Призраците не са. Ингер твърди, че снощи чула детски плач. Ингер е суеверна, Марта. Тя подаде глава от прозореца. Трябва да поговорим, Пер. Знам, въздъхна той. Тук е претъпкано и. Ремонтът след пожара се бави и 40 от обитателите ни са настанени по 2 в стая. Не можем да я караме така още дълго. Крадат се, после се бият. Въпрос на време е да се стигне до по-сериозна саморазправа. Разбирам. Ще гледам да се изнеса в най-скоро време. Марта наклони глава и го изгледа замислено. Защо поне не ти позволи да спиш в къщата? От колко години сте женени? От 40? От 38. Къщата е нейна, ай. Сложно е, усмихна се изморено Пер. Каза и довиждане и продължи по коридора. Зад 2 от вратите бунтеше музика. Амфетамин. Днес беше понеделник, социалната служба бе отворила след уикенда, навсякъде се готвеше нещо. Пер отключи вратата на стаята си. В тази мизерна кутийка имаше място само за легло и шкаф за дрехи. Изтруваше 6000 на месец.
За толкова пари можеш да си наемеш цял апартамент в околностите на Осло. Перволан седна на леглото и се загледа през напрашения прозорец. Уличното движение бучеше приспивно. Слънчева светлина се процеждаше между тънките пердета. На перваза муха се бореше за живота си. Скоро щеше да умре. Такъв е животът. Не смъртта, а животът. Смъртта е нищо. Преди колко години го бе осъзнал, че всичко друго, всичко, което проповядва, е само укрепление, издигнато от хората срещу страха от смъртта. Така или иначе, неговите житейски заключения нямаха никакво значение в момента. Защото онова, което ние, хората, си мислим, че знаем, е съвсем маловажно в сравнение с потребното ни, за да повярваме, за да притъпим страха и болката. И Перволан се обърна към предишните си представи. Отново повярва в всеопрощаващия Бог и в живота след смъртта. Сега се уповаваше на това повече от всякога. Извади изпод един вестник бележник и започна да пише. Не се налагаше да е многословен. Няколко изречения върху белия лист и толкова. Изтри името си върху плика с писмо от адвоката на Алма, съдържащо кратък обзор какво му се полага от общото имущество. А то, разбира се, не беше много. Свещеникът се погледна в огледалото, нагласи си яката, извади си шлифера от гардероба и излезе. Марта я нямаше на рецепцията. Ингер прие плика и обеща да го предаде. Слънцето се беше спуснало ниско. Денят вече отстъпваше. Перволан тръгна из парка. С периферното си зрение забелязваше, че всичко и всички си играят ролите без видими пропуски. Никой не скачаше рязко от пейките, докато Пер минаваше покрай него. Никакви автомобили не се откъснаха от тротуара, когато той размисли и тръгна по улица Санер към реката. Но бяха там. Зад прозорец, отразяващ спокойна лятна вечер, в привидно безразличния поглед на минувач, в сенките, плътнали по източната страна на сградите, отпъждаха слънчевата светлина и завземаха територия. Така е било от край време и в моя живот, помисли си Перволан. Една безконечна и безсмислена борба между светлината и мрака, борба с временно надмощието на едното, ту на другото начало, борба, която май никога няма да излъчи окончателен победител. Или, с всеки изминал ден мракът сякаш добиваше все по-подчертан превес. Предстоеше дълга нощ. Перволан ускори крачка. Четвърта глава. Симон Кефас поднесе чаша с кафе към устните си. От кухненската маса виждаше малката градина пред къщата им на улица Фагерли в квартал Дисен. Нощес бе плиснал краткотраен дъжд и тревата блестеше под сутрешното слънце. Струваше му се, че я вижда как расте. Ще се наложи пак да я мине с механичната косачка. Шумна обиколка с потно чело под съпровода на някоя и друга ругатня. Е, ще го преживее. Елсе го попита защо не си купи електрическа косачка. Вече всички техни съседи се бяха обзавели с такива. Струва пари, гласеше простичкият му отговор. По времето, когато Симона растеше в тази къща, този аргумент бе печелил повечето дебати. Но тогава в квартала живееха обикновени хора, учители, фризьори, таксиметрови шофьори, държавни и общински чиновници. Или полицай. Не че сегашните обитатели на квартала бяха чак толкова необикновени, ала сред тях преобладаваха рекламни агенти, програмисти, журналисти, лекари, а някои продаваха непонятни продукти или бяха наследили достатъчно пари, за да живеят в малка идилична къща, да надуват цените и да придвижват квартала нагоре в социалната стълбица. За какво мислиш? Застанала зад стола му, Елсе го погали по косата. Напоследък тя доста бе оредяла. Погледнато под светлина, темето му прозираше. Ала Елсе твърдеше, че така и харесва. Допадало й, защото външността му напълно съответствала на същността му, полицай пред пенсия. Самата тя също щяла да остарее скоро. Всъщност той имаше аванс повече от 20 години. Техен съсед, новодомец, второразреден кинопродуцент, бе помислил Елсе и Симон за дъщеря и баща. Е, какво пък чак толкова? Мисля си колко голям късметлия съм, отвърна той. Защото имам теб. Имам това. Тя го целуна по темето. Усети устните и върху главата си. Снощи сънува, че ядал зрението си. Рязко се събуди и в първия момент не виждаше нищо. В секундата, преди да съобрази, че слепотата му се дължи на превръзката над очите, която си слагаше през нощта, за да не го буди ранното слънце, Симон беше щастлив. На вратата се позвани. Едите, поясни Елсе. Отивам да се преоблека. Отвори на сестра си и се качи на втория етаж.
Здрасти, Чичо Симон. Охо. Здравей, моето момче. Лицето на малкия сияеше от трепетно вълнение. Едит влезе в кухнята. Извинявай, Симон, но той просто не спря да мрънка. Искал да дойдем по-рано, за да примери фуражката ти. О, с най-голямо удоволствие. Защо не си на училище днес, Макс? Неучебен ден заради организационна среща на персонала, въздъхна Едит. Нямат представа какво причиняват на самотните майки. Още по-мило от твоя страна да закараш Елсе. Ама разбира се. Той е в Осло само днес и утре, доколкото разбрах. Кой? Поинтересува се Макс, докато дърпаше ръката на Чичо си, за да го накара да стане от стола. Американски лекар, който умее да лекува очи, отвърна Симон, преструвайки се на още по-вцепенен. Ела да потърсим свяст на полицейска фуражка. Ще си налееш ли кафе, Едит? Момчето и мъжът излязоха в коридора. Симон извади от гардероба бяла фуражка. Малкият извика от възторг, но притихна благоговейно, когато Чичо му постави шапката на главата му. Момчето се прицели с показалец в отражението на Чичо си и започна да стреля. По кого стреляш? Попита Симон. По бандити. Пат. Пат. По-добре по мишена, защото полицаите стрелят по бандити само в крайен случай. Не е вярно. Стрелят. Пат. Пат. Но тогава ще ни вкарат в затвора, Макс. Защо нас? Момчето спря и изгледа с недоумение Чичо си. Нали сме полицай? Защото, ако застреляме човек, вместо да го арестуваме, и ние ставаме бандити. Но след като ги хванем, тогава вече можем да ги застреляме, нали? Не, засмя се Симон. Тогава съдия решава колко дълго да останат в затвора. Не решаваш ли ти, Чичо? В очите на момчето се появи разочарование. Да ти кажа, Макс, радвам се, че не се налага да решавам аз. За щастие от мен се иска само да ги залавям, защото това е най-забавната част от работата. Макс присви око. Фуражката се кивна леко назад. Чичо Симон. Да. Защо ти и Лелел се нямате деца? Симон застана зад племенника си, сложи ръце на раменете му и му се усмихна в огледалото. Не ни трябват деца. Нали си имаме теб? Макс го погледна замислено, после и той разцъфна в усмивка. Ами да. Симон бръкна в джоба си и извади телефона, който бе започнал да вибрира. Обаждаха се от оперативната централа. Той изслуша съобщението. Къде до Акершелва? Попита. Срещу парка Куба, до художествената академия. Има пасарелка. Знам я. След 30 минути ще съм там. Симон излезе в коридора, обуси обувките и си облече палтото. Елсе. Извика. Да. Лицето й се показа горе от стълбите. За пореден път красотата й го зашемети. Дългата коса се разливаше като червена река от двете страни на дребното бледо лице. Лунички обсипваха носа й. Когато аз си отида, тя сигурно все още ще има лунички, помисли си той. Опита се да отклони следващата мисъл, но тя се натрапи в съзнанието му. Кой ще се грижи за Елсе тогава? Симон се досещаше, че от мястото си тя не го вижда, само си дава вид. Прокашля се. Ще тръгвам, скъпа. Ще ми звъннеш ли след прегледа? Да. И да караш внимателно. Двамата възрастни полицаи прекосиха парка, известен сред населението на Осло като Куба. Повечето свързваха името с едноименната комунистическа държава, сигурно защото тук често се организираха политически митинги, а на времето Грюнерлиока е бил работнически квартал. По-дълго живелите обаче знаеха, че преди години тук е стоял голям газхолдер с надстройка в формата на куб. Двамата полицаи тръгнаха по пасарелката към старите промишлени сгради, преустроени в художествено училище. За железните пречки на парапета бяха штракнати катинари с дати и инициали на влюбени двойки. Симон спря и се загледа в един катинар. Селсе бяха заедно от 10 години и той я бе обичал през всичките тези 3500 дни, прекарани заедно. И без символичен катинар Симон знаеше, че в живота му няма да се появи друга жена. Не виждаше смисъл да заключва Елсе за себе си, защото се надяваше тя да го надживее с много години и в живота и да се появят още много мъже. Не възразяваше срещу това. От мястото, където стояха, той виждаше Омот, скромен мост, който пресичаше скромна река, разделяща скромна столица на източна и западна половина. Веднъж, преди много години, когато беше млад и безразсъден, Симон бе скочил от този мост.
Бяха три момчета, излезли да се напият. Двама изпитваха непоклатима увереност в себе си и в бъдещето си. Двама бяха убедени, че превъзхождат другите двама. Третият, Симон, отдавна беше преценил, че не може да се мери с другарите си по интелект, сила, приспособимост и успехи сред нежния пол. Но за сметка на това беше най-смелият. Или, казано по друг начин, най-авантюристично настроеният. А за да скочиш от високо в мръсна вода, не се изисква нито интелект, нито координация. Само безразсъдна смелост. Симон Кефас често си мислеше, че именно меланхолията е била единственото му конкурентно предимство на младини. Меланхолия, подтикваща го да рискува бъдеще, което не ценеше високо, вродено съзнание, че има да губи по-малко отколкото другите. Стоеше до перилата, изчака другите двама да покрещят недей. Полудяли. После скочи. От моста, от живота, право в шеметно въртящата се рулетка, наречена съдба. Разпори водата без видима повърхност, а само с бяла пяна, и се озова в ледено студената и прегръдка. И в тази прегръдка откри тишина, самота и покой. Изплува невредими, приятелите му изригнаха в ликуващи възгласи. Той, също. Макар да изпита леко разочарование от завръщането си. Какво ли не прави с младия човек една нищо и никаква любовна несполука? Симон се отърси от спомените и насочи поглед към водопада между двата моста. По-точно в човешкото тяло, увиснало като на снимка, сякаш заснето в хода на падането. Най-вероятно течението го е довлякло, обясни възрастният криминален експерт до Симон. И дрехите му са се заплели в нещо, стърчащо от водопада. Реката е толкова плитка, че можеш спокойно да я прегазиш. Ясно. Симон смукна от тютюна за дъвчене и наклони глава. Фигурата висеше изправена, с разперени в страни ръце, а водата се изливаше от двете страни на главата и тялото, обкръжавайки ги с лъчист бял ореол. Като косите на Елсе, мина му през ума. Групата за оглед най-сетне беше спуснала лодка по водата и се опитваше да откачи трупа. Набас по една бира, че е самоубийство. Според мен грешиш, Елиас, възрази Симон, бръкна с показалец под горната си устна и извади тютюна. Понечи да го хвърли във водата под тях, но се отказа. Времената се бяха променили. Огледа се за кошче за отпадъци. Значи, обзалагаш се на една бира, че е убийство? Не, Елиас, не на бира. О, извинявай, забравих. Смути се криминалният експерт. Няма проблем. Симон се отдалечи. Мимоходом кимна на висока блондинка в черна пола и късо сако. Ако на врата й не висеше полицейска карта, закачена на веришка, би я помислил за банкова служителка. Изхвърли тютюна в зелената кофа за буклук на алеята в края на пасарелката и се спусна към речния бряг. Зае се да обследва с поглед земята сантиметър по сантиметър. Главен инспектор Симон Кефас. Елиас вдигна глава. Въпроса бе задала жена, въплъщаваща представата на чужденците за скандинавките. Явно се смущаваше от високия си ръст, защото стоеше леко прегърбена и носеше обувки с равна подметка. Не. Ти коя си? Кариадел. Тя протегна служебната карта от врата си. Нова съм в отдел убийства. Казаха ми, че ще го намеря тук. Добре дошла. За какво ти е Симон? Той ще ме обучава. Значи, извадила си късмет. Елиас посочи дребния мъж, който обхождаше речния бряг. Ето го твоя човек. Какво търси? Следи. Не е ли логично те да са по-нагоре, а не под водопада? Сигурно предполага, че вече сме търсили там. И съвсем правилно. Според другите криминални експерти приличало на самоубийство. Да. Затова предложих на Симон да се обзаложим на една бира. Голям гаф. Защо гаф? Защото Симон е зависим, обясни Елиас. По-точно беше. Не е тайна, добави той, като видя как жената вдигна прецизно оскубаните си вежди. Ако ще работите заедно, е полезно да го знаеш. Никой не ме предупреди, че ще работя с алкохолик. Не е алкохолик. Пристрастен е към игри. Жената прибра русата си коса за духото и примижа срещу слънцето. Какви игри? Всички, на които може да се загуби, предполагам. Ако ще си новата му партньорка, ще имаш възможност лично да го разпиташ. Къде си работила преди? В наркотици. Значи познаваш реката? Да. Тя пак примижа и се загледа в трупа.
Възможно е, разбира се, да е било убийство заради дрога, но точно тук, толкова нагоре по течението на Акершелва, не продават тежки наркотици, каквито пласират под площад с Колин Убрила. Пък и обикновено хората не убиват заради хашиш. Е, Елиас кимна към лодката. След като го свалят, ще проверим за лична карта. Ако има, ще разберем кой. Знам кой е, прекъсна го Карядел. Перволан. Свещеник в държавния затвор. Елиас я изгледа изпитателно. Сигурно съвсем скоро щеше да зареже официалния делови костюм, днес го е облякла, защото в американските сериали следователките носят все такива костюми. В тази жена имаше нещо специално. Навярно щеше да се задържи в отдела. Навярно беше от редките екземпляри. Но Елиас и преди си беше мислил същото за други нови служители и в последствие реалността го бе опровергавала. Пета глава. Залата за разпит беше в светли тонове, мебелите, отчам. Червена завеса затулваше прозореца към контролната зала. Старши инспектор Хенри Гвеста от град Драмен, влизащ в полицейски окръг Бюлскерю, намираше обстановката за приятна. И преди бе идвал в Осло от Драмен и бе седял точно в това помещение за разпит. Веднъж разпитваха деца във връзка с случай на педофилия и тогава в залата имаше кукли. Този път разпитът се водеше по повод убийство. Хенри Гвеста изгледа седналия отсреща мъж с дълга брада и още по-дълга коса. Сони Лофтхюз. Изглеждаше млад за възрастта си, инспекторът я прочете в книжата. Млад и в трезво състояние, зениците имаха нормална големина. Но при дългогодишни наркомани толерансът към пристрастяващото вещество се повишава и голяма част от типичните симптоми изчезват. Инспектор Веста си прочисти гърлото. Значи, завързал си я, с ръчна ножовка си отрязал горната част на главата и после си офейкал? Да, потвърди Лофтхюз. Отказа да се възползва от правото си на адвокат и общо взето отговаряше едносрично. Накрая Веста започна да му задава съответно въпроси, изискващи да или не. До някъде работеше. Работеше, разбира се, нали бяха получили самопризнание. И все пак. Веста сведе очи към снимките пред себе си. Над веждите главата й беше отрязана и висеше отхлупена така, че се държеше само на парче кожа. Гледката напомняше сварено яйце с отрязано капаче. Виждаше се релефът на мозъка. Веста отдавна се бе разделил с представата, че можеш да прецениш на какво са способни хората по външността им. И все пак този мъж не излъчваше психопатщина, брутална агресия или, казано направо, кретения, каквато Веста бе долавял от други хладнокръвни убийци. Инспекторът се облегна на стола. Защо си признаваш? На место престъплението има моя ДНК, свира мене младежът. Откъде знаеш? Младежът вдигна ръка към дългата си сплъстена коса, която даваше основание на затворническото ръководство да я отреже по хигиенни съображения. Страдам от силен косопат, страничен ефект от дългогодишна злоупотреба с наркотици. Може ли вече да си вървя? Веста въздъхна. Самопризнание. Веществени доказателства на место престъплението. Кое всъщност го караше да се съмнява? Наведе се напред към микрофона помежду им. Разпитът на заподозрения Сони Лофтхюз приключи в 13 часа и 4 минути. Видя как червената светлинка угасна, знак, че техникът е изключил записващото устройство. Инспектор Веста се изправи и отвори вратата, те надзирателите да влязат, да сложат белезници на затворника и да го отведат обратно в държавния. Какво мислиш? Попита техникът, когато Веста влезе в контролната зала. Да мисля. Веста си облече якето и вдигна ципа с рязко, нервно движение. Думите му не оставят кой знае какво поле за свободни разсъждения. Говоря за първия разпит днес. Веста свира мене. Приятелка на жертвата бе посочила в показанията си, че убитата й се оплакала от Юнгве Муршан, обвинил я в изневяра и заплашил да я убие. Ева Муршан се страхувала за живота си, още повече, че съпругът й имал основания да я подозира. Срещнала била друг и обмислила да напусне мъжа си. Надали съществува по-класически мотив за убийство. А какъв мотив би имал Сони Лофтхюз? Жертвата не беше изнасилена, от къщата не бе откраднато нищо. Е, аптечката в банята беше разбита и според вдовеца оттам липсвали приспивателни таблетки. Но защо човек, който, съдейки по състоянието на вените му, разполага с редовен достъп до тежка дрога, ще се главоболи за някакви си мижави сънотворни?
Този въпрос мигновено го наведе на следващия. Защо следовател, получил само признание, ще се главоболи с подобни дреболии? Йоханес Халден движеше метлата по пода между килиите в корпуса. Видя да се задават двама надзиратели с младеж между тях. Той се усмихваше. Ако не бяха белезниците, човек би помислил, че трима приятели са излезли да се забавляват. Йоханес размаха дясната си ръка. Виж, Сони, рамото ми се оправи. Благодаря за помощта. Момчето вдигна, поневоля, и двете си ръце и направи одобрителен знак с палец. Надзирателите спряха пред една килия и отключиха белезниците. Не се налагаше да отключват вратата, защото всяка сутрин в 8 всички килии се отключваха централно и стояха отворени до 10 вечерта. Момчетата от контролната зала му показаха как заключват и отключват всички врати само с натискане на едно копче. Йоханес харесваше контролната зала. Затова обикновено се задържаше там по-дълго, докато мете. Все едно стоеше на капитанския мостик на супертанкер, там, където всъщност му беше мястото. Преди случката работеше като моряк и бе започнал да следва корабоводене. Амбицията му беше да стане палубен офицер. Штурман, вахтен помощник, капитан и накрая капитан. А няколко години по-късно да се премести при жена си и дъщеря си в къщата им в околностите на Фаршион и да си намери работа като лоцман. Тогава защо се издъни? Защо опропасти всичко? Кое го подтикна да се съгласи да вземе онези два големи чувала от тайландското пристанище Сонгкла? Беше му пределно ясно, че са пълни с хероин. Вдобавка знаеше какво наказание предвижда норвежкият закон, а беше и наясно с истеричната съдебна практика в Норвегия, която по онова време приравняваше трафика на наркотици с предумишлено убийство. На всичкото отгоре спокойно можеше да мине без парите, дадени му, за да достави чувалите на конкретен адрес в Осло. Тогава каква беше причината да се съгласи? Тръпката? Или надеждата пак да я види, нея, красивата тайландка в купринена рокля, да погали дългата и лъскава черна коса, да се вгледа в бадемовидните очи, да чуе как меките малиново-червени устни нежно шептят трудни английски думи и как го молят да й направи тази услуга, на нея и на семейството и в Чанг, Рай. Това бил единственият начин да ги спаси. Йоханес не вярваше на историята й, но вярваше на целувката й. Пренесе тази целувка по целия път до дома, по морета, през митници, отнесе я в арестантската килия, в съдебната зала, в стаята за свиждания, където вече порасналата му дъщеря дойде, за да му съобщи, че занапред никой от семейството му не иска да има нищо общо с него. Целувката на красивата тайландка съпътстваше Йоханес и по време на развода. Влезе с него и в килията в затвора Ила. Тази целувка беше всичко, което бе искал някога, а обещанието да се повтори, единственото, което му остана. След като си излежа присъдата и го освободиха, никой не го чакаше. Семейството го бе зачеркнало, приятелите се бяха отчуждили, вече нямаше шансове да го вземат пак на кораб. И той потърси работа при единствените, склонни да му дадат препитание. При гангстерите. Върна се към старата си професия. Трампово плаване. Прибра го украинецът Нестор. Хероинът от Северен Тайланд се пренасяше с камиони по стария маршрут през Турция и Балканите. Пратките за скандинавските страни се разпределяха в Германия. Оттам Йоханес превозваше наркотика с камион. После стана информатор на полицията. Нямаше особено основателна причина да снася информация на ченгетата. Просто един полицай успя да пробуди нещо у него, струна, за чието съществуване Йоханес дори не подозираше. И макар обещаното възнаграждение, чиста съвест, да не можеше да се сравнява с целувка от красива жена, Йоханес повярва на полицая. Ама наистина му повярва. В очите му имаше нещо. Йоханес се обнадежди, че е на път да се измъкне, на път към нещо хубаво, кой знае. После обаче, през една есенна вечер, убиха полицая и Йоханес за пръв и последен път чу да споменават с огромно страхопочитание едно име – Близнака. А след това беше само въпрос на време да го окошарят пак. Поемаше все по-големи рискове, все по-големи пратки. Дявол да го вземе, искаше да го хванат. Да си изкупи вината. Затова, когато го арестуваха на границата с Швеция, изпита облегчение. Мебелите в карусерията бяха натъпкани с хероин. Съдията изтъкна две утежняващи вината обстоятелства. Рекордното количество дрога и че на Йоханес не му е за пръв път. Случи се преди 10 години, а преди 4, когато отвориха държавния, преместиха тук Йоханес.
Десетки затворници влизаха и излизаха на свобода пред очите му. През това време в затвора постъпиха и напуснаха десетки служители. Отнасяше се към тях с уважението, което заслужаваха. Постепенно и той си извоюва уважението, полагащо се на доайените. На безобидните. Защото никой не подозираше каква тайна пази Йоханес, защо сам си е наложил наказанието. Той остави всяка надежда да се здобие с въжделената целувка от тайландката, всъщност единствената му мотивация за живот. Обезвери се и че ще очисти съвестта си. Едва когато постъпи в корпуса и се запозна с младежа, който, казваха, лекувал, Йоханес си възвърна надеждата. И подскочи, когато чу фамилията му. Но Йоханес Халден си мълчеше. Метеше, гледаше да не се набива на очи, усмихваше се, правеше и приемаше дребни услуги, благодарение на които престоят на такова място става поносим. Така отлетяха дни, месеци, години и ето, животът му наближаваше своя край. Рак. На белия дроб. Дребно клетъчен, уточни лекарят. Агресивният вид, с най-лоша прогноза, ако не се хване в съвсем ранен стадий. Не го хванаха в ранен стадий. Никой не можеше да направи нищо. Най-малко пък Сони. При опита си да отгадне от какво е болен Йоханес, той дори не се доближи до истината. Тести си те, предположи. Ха-ха. Колкото до болното рамо, то си мина от само себе си, а не от допира на ръката на Сони, чиято температура не надвишаваше обичайните 37 градуса. Но Сони беше добро момче, определено. Йоханес не искаше да му отнема заблудата, че притежава целебни способности. Йоханес запази в тайна и болестта си, и другото. Но си даваше сметка, че времето изтича. Че не може да отнесе онази тайна в гроба, ако иска да си остане там, а не да се събуди като зомби, наяден от червей, затворен, осъден на вечни мъки. Йоханес не беше съвсем сигурен точно кои мъртъвци биват осъдени на вечни мъки и защо, но в живота често му се бе случвало да прегреши. Толкова много пъти съм прегрешавал. Промърмори си той под нос. Остави метлата, отиде до килията на Сони и почука на вратата. Никакъв отговор. Почука пак. Изчака. И отвори вратата. Сони седеше с турникет, пристегнат около ръката на длакътя. Бе захапал с зъби единия свободен край на гумената лента. Държеше спринцовката точно над дебела издута вена. Спазваше правилото да забие иглата в кожата под 30 градусов ъгъл, така иглата пробива максимална площ. Сони вдигна спокойно очи и се усмихна. Да. Извинявай, ще мине по-късно. Сигурен ли си? Да, не е. Чак толкова спешно, засмя се Йоханес. Може да почака. След 4 часа. Става. Старецът видя как иглата потъна във вената. Младежът натисна бутелото. Йоханес усети как някаква тишина, някакъв мрак сякаш изпълва килията подобно на тъмна вода. Бавно излезе зад днешком и затвори вратата. Шеста глава. Симон държеше мобилния телефон до ухото си и изпънал крака върху бюрото, се люлееше назад. В неразделната тройка така бяха усъвършенствали това изкуство, че когато си организираха състезания кой ще се клати най-дълго, печелеше не най-издръжливият физически, а онзи с най-здрави нерви. Значи, американецът не ти каза нищо? Попита той тихо, отчасти защото не виждаше причина да прави семейните си дела достояние на колегите си от отдел убийства, отчасти защото с съпругата му винаги разговаряха така по телефона, тихо, нежно. Все едно си лежат прегърнати в леглото. Ще каже по-късно, увери го Елсе. Но първо иска да прегледа изследванията и снимките. Утре ще имам повече яснота. Аха, как се чувстваш? Добре. Колко добре? Не се затормозява и толкова, скъпи, засмя се тя. Ще се видим до вечера. Добре, сестра ти. Да, при мен е. Ще ме закара до вкъщи. А сега затваря и стига си ме разпитвал. Чакате работа? Симон затвори неохотно. Пак се сети за съня, в който Елсе бе получила неговото зрение. Главен инспектор Кефас. Той вдигна глава нагоре. И още по-нагоре. Пред бюрото му стоеше висока жена. Много висока жена. И слаба. От класическата и права пола се подаваха крака, тънки като клечки. Казвам се Кариадел. Изпратиха ме да ти помагам. Опитах се да те заговоря на место престъплението, но ти изчезна. Това беше същата онази жена, която му бе заприличала повече на амбициозна банкова служителка, отколкото на полицайка. Симон наведе стола си още по-назад. На кое место престъпление?
В Куба. И откъде знаеш, че е место престъпление? Тя премести тежестта на другия си крак. Опита се да намери изход. Нямаше. Вероятно место престъпление. И кой казва, че ми е нужна помощ? Тя многозначително посочи с палец нагоре, за да му подскаже откъде е дошло разпореждането. Всъщност аз се нуждая от помощ. Нова съм. Току-що завършила полицейската школа ли? Изкарах година и половина в наркотици. Нямаш опит. И вече си в убийства. Поздравления, Адел. Или си извадила късмет, или имаш връзки, или са те назначили, защото си. Той се надигна на стола и от джоба на дънките си измъкна хартиено пакетче с тютюн за смучене. Жена. Предположи тя. Мислех да кажа кадърна. Тя се изчерви и той видя гняв в очите й. Кадърна ли си? Попита Симон и пъхна стиска тютюн под горната си устна. Втора по успех във випуска. И колко време смяташ да останеш в убийства? Какво имаш предвид? Ако не ти е харесало в наркотици, защо ще ти хареса в убийства? Тя пак премести тежестта на другия си крак. Симон видя, че е оцелил. Кариадел беше от онези, които гостуват в отдела за кратко. Навярно бързо ще се изкачи по етажите и по кариерната стълбица. Кадърна. Най-вероятно ще напусне полицията. Както направиха всички кадърни от икономическа. Избягаха с професионалната си компетентност и оставиха Симон да се оправя, както може. Умните, амбициозните кадри с желание за нормален живот не се задържат дълго в системата на полицията. Тръгнах си от место престъплението, защото не открих нищо, което да ми послужи за отправна точка. Ти откъде би започнала? Бих поговорила с най-близките хора на покойника. Кариадел се огледа за стол. И бих уточнила какво е правил през часовете непосредствено преди да попадне в реката. Съдейки по говори, Кариадел бе отраснала в източната част на Западно Осло, там, където умират от страх да не ги вземат за жители на източните квартали. Добре, Адел. А най-близките му? На първо място, съпругата му. Били са пред развод. Изхвърлила го е от дома им. Говорих с нея. От месец Первола не живеел в приюта Ила. Тук някъде има ли стол, където да. Биваше си я. Определено. В момента не ти трябва стол. Симон се надигна и установи, че Кариадел е поне с 15 см по-висока от него. И въпреки това на всяка негова крачка тя правеше две, заради тясната пола. Нека я поноси още малко, защото съвсем скоро ще я захвърли. Убийства се разкриват по дънки. Не е позволено да влизате тук. Застанала пред входа на приюта Ила, Марта гледаше двамата посетители. Жената й се струваше позната. Толкова висока и слаба фигура лесно се запомня. Отдел наркотици. Имаше руса, безжизнена коса, почти никакъв грим и леко страдалческото изражение на разглезена богаташка щерка. Мъжът беше нейна пълна противоположност. Висок около 1,70 м, някъде към 60 годишен. Дълбоко набраздено от бръчки лице. Но и бръчки от усмивки. Прошарена гъста коса над очи, в които Марта прочете мил, с чувство за хумор и упорит. По време на задължителния разговор при прием на бъдещи обитатели в приюта Марта си бе създала навика да преценява поведението им и да гадае какви неприятности биха могли да довлекат. Случваше се да сгреши, но много рядко. Няма нужда да влизаме, отвърна мъжът, представил се като главен инспектор Кефас. От отдел убийства сме. Идваме заради Перволан. Живеел е тук. Защо говорите в минало време? Защото е мъртъв. Марта се задъха, обичайната и първа реакция, когато научеше за поредния смъртен случай сред обитателите на приюта. Често се питаше дали така, панически поемайки си дъх, всъщност не се уверява, че тя е жива. После дойде изненадата. Че не е изненадана. Пер не вземаше наркотици, не беше седял в преддверието на смъртта заедно с множество други. Или грешеше? Да не би Марта да го бе предчувствала? Затова ли обичайното рязко вдишване беше последвано от също толкова обичайния коментар на ум? Ами нищо чудно. Не, не беше това, беше нещо друго. Намерили са го в Акершелва, поясни инспекторът. Началото на колежката му сякаш беше щамповано с тъжантка. Ясно, кимна Марта. Не звучите изненадана. Сигурно. Винаги е шокиращо, но... Но в нашите професии с това се свиква, нали? Мъжът отметна глава към прозорците отпред. Не знаех, че Тране е незатворена.
Ще я преустроят в крокетна сладкарница. Марта скръсти ръце, все едно и стана студено. За модерни майки с малки деца, но с амбиции да не изпускат нищо от живота. Значи, завзели са поредната територия. Симон кимна на стар познайник, мъжът се влачеше с присвити колене, симптом за дългогодишен прием на наркотици. В отговор получи сдържано кимване. Тук виждам доста познати лица. Волан обаче е бил затворнически свещеник. Резултатите от аутопсията не са готови, но по тялото не са установени следи от обождане с спринцовки. Той не живееше тук като зависим. Много пъти ни е помагал при възникване на проблеми с бивши затворници. Имаха му доверие. Затова, когато му се наложи да напусне дома си, временно му предоставихме подслон. Знаем. И все пак се чудя защо смъртта му не ви изненадва, при положение, че не е вземал наркотици и вие го знаете. Не се ли питате дали не е загинал от насилствена смърт? Да се е самоубил, така ли? Симон погледна високата си слаба колежка. Тя се поколеба, той кимна. И Карядел най-после си отвори устата. Не открихме следи от насилие, но алеите по край реката се славят като свърталище на престъпни елементи. По изговора на полицайката Марта заключи, че е израснала с строга майка, която много е държала на правоговора. Никога няма да си намериш свестен съпруг, ако говориш като докер. Старши инспектор Кефас наклони глава. Вие какво мислите, Марта? Стана и симпатичен. Приличаше и на човек, когато го е грижа. Според мен Пер е знаел, че ще умре. И по какво съдите? Повдигна вежда той. По писмото, което е оставил за мен. Марта заобиколи масата в стаята за срещи точно срещу рецепцията на третия етаж. Бяха се умели да запазят готическия стил и тази стая видимо превъзхождаше другите по красота. Конкуренцията, разбира се, не беше драматична. Марта наля кафе на инспектора. В това време той четеше писмото, оставено на рецепцията от Перволан и адресирано до Марта. Партньорката на инспектора седеше на ръба на стола до него и пишеше съобщение на телефона си. Тя учтиво отказа предложението за кафе, чай или вода. Сякаш се опасяваше да не би водата тук да гъмжи от опасни микроби. Кефас плъзна писмото към колежката си. Завещава цялото си имущество на приюта. Тя изпрати съобщението и се прокашля. Какво има, госпожица Адел? Попита инспекторът. Вече не се казва приют, а общежитие. И защо? Попита Кефас с неподправена изненада. Защото разполагаме с социални работници и лечебница, поясни Марта. А това е повече от приют. Истинската причина, разбира се, е, че думата приют поражда неприятни асоциации. Свързва се с пияници, шумни разправи, мизерни битови условия. И някой е решил да мацне отгоре малко боя, като я замени с думата общежитие. И все пак. Замисли се полицаят. Той наистина ли е искал да завещае всичко на това място? Съмнявам се да е притежавал кой знае какво, свира мене Марта. Видяхте ли датата до подписа? Да. Написал е писмото вчера. Значи, според вас Перволан е посегнал на живота си, защото е знаел, че ще умре, така ли? Самоубил се е. Не знам, отговори след кратък размисъл Марта. Доколкото ми е известно, разделата с житейски партньор е сред честите причини за самоубийство сред мъжете над 40 години, обади се Карядел. Нещо подсказваше на Марта, че мълчаливата полицайка е повече от сигурна в поднесената информация. Перволан изглеждаше ли ви депресиран? Попита Симон. По-скоро потиснат, отколкото депресиран. Не е необичайно хора, склонни към самоубийство, да посегнат на живота си, когато започват да излизат от депресията, уточни полицайката с равен тон, все едно чете от книга. Симон Кефас и Марта я погледнаха. За състоянието на депресия е характерна апатия, а самоубийството изисква известна предприемчивост. Звуков сигнал извести за получен СМС. Възрастен мъж е изхвърлен от дома си и пише до вас прощално писмо, обърна се Симон към Марта. Защо смъртта му да не е самоубийство? Не съм казала, че не е възможно да е точно така. Но... Струваше ми се изплашен. От какво? Марта свира мене. Питаше се дали не е напът да си навлече излишни неприятности. Пер беше човек с тъмни страни. Говореше открито за това. Станал свещеник, защото се нуждаел от повече опрощение в сравнение с мнозина други, сам го казваше. Тоест,
Правил е неща, които не всички биха му простили. Които никой не би му простил. Да не става дума за зачестилите напоследък грехове сред духовенството. Марта мълчеше. Затова ли съпругата му го изгонила от дома им? Марта се поколеба. Този инспектор имаше по-остър ум от служителите на реда, с които се беше сблъсквала. Но можеше ли да му се довери? В моята професия човек се научава да прощава и непростимото, инспекторе. Възможно е, естествено, Пер да не е намерил сили да си прости и за това да е избрал този изход. Но е възможно и друго. Някой, например, бащата на дете, жертва на блудство, да не е искал да подава официален сигнал срещу извършителя, защото така би лепнал до животно клеймо на пострадалото дете. Пък дори и да изправят перволан пред съда, не е сигурно дали изобщо ще му наложат наказание, а ако го направят, ще е несъразмерно леко спрямо престъплението му. Затова потърпевшият родител сам е влязъл в ролята на съдник и лично е въздал справедливост. Марта кимна. Когато става въпрос за детето ти, това е човешко, предполагам. В ежедневната ви работа не ви ли се случва и вие да раздавате правосъдие там, където законът е безсилен? Симон Кефас поклати глава. Ако ние, полицаите, се поддавахме на такива изкушения, законът би изгубил смисъла си. Всъщност аз вярвам в закона. И че справедливостта трябва да е сляпа. Подозирате ли някой конкретен? Не. Да е задлъжнял заради наркотици. Попита Карядел. Ако вземаше, щях да знам, поклати глава Марта. Питам, защото изпратих съобщение до наш информатор от наркотици да го питам знае ли нещо за перволан и той ми отговори следното. Тя извади телефона си от тесния джоб на сакото. Върху пода изпадна стъклено топче и се търколи на изток. Виждал съм го да разговаря с пласьори на медел. Кари стана и тръгна след топчето. Вземаше четвъртинки, но без да ги плаща. Кари Адел прибра телефона в джоба си и хвана топчето, преди да е стигнало до стената. И какъв извод си правиш от това? Попита Симон. Че тази сграда е наклонена към площад Александър Шилан. Навярно от тази страна са сложили повечко синя глина и са икономисали гранита. Марта се разсмя шумно. Полицайката се усмихна. И че перволан е дължал пари. Четвъртинка хероин струва 300 крони. И дори не е четвъртинка, а 0,2. Две пликчета дневно. Момент, момент, спря я Симон. Пласьорите не дават на вересия, нали? По принцип не дават. Не е изключено обаче да им е правил услуги и да са му плащали в хероин. Той не беше наркоман, колко пъти да ви кажа. Вдигна ръце Марта. Половината от работата ми е да разбирам кой е чист и кой пристрастен. Права сте, госпожице Лиан. Симон потърка добре оформената си брадичка. Възможно е хероинът да не е бил за него. Симон стана. Така или иначе, ще се наложи да изчакаме заключението на патоанатома. Чудесна идея да разпиташ информатора в наркосредите, отбеляза Симон, докато шофираше към центъра. Благодаря. Хубаво момиче е тази Марта Лиан. Имала ли си вземане-даване с нея? Не, но не бих отказала. Моля. Извинявай. Неуместна шега. Питаш ме дали съм общувала с нея, докато работех в наркотици, нали? Случвало се е няколко пъти. Много е симпатична. Направо недоумявам какво прави Фила. Защо? Защото е хубавица ли? Привлекателният външен вид дава на хората с приличен интелект и самодисциплина безспорни предимства на трудовия пазар. Работата Фила не може да изиграе ролята на трамплин за по-нататъчно развитие. А защо просто да не смята, че си струва да работи точно това? Да си струва. Знаеш ли колко плащат на? Е, все някой трябва да го прави. И полицейската работа не е сред високоплатените. Факт. Но пък полицията предоставя добра стартова позиция за кариера, ако се съчетае с юридическо образование. Кога завършваш втори курс? Шията на Кари леко поруменя и той разбра, че е оцелил. Е, хубаво е, че поне временно си при нас. Сигурно съвсем скоро ще оглавиш министерството, а? Или си се насочила към частния сектор, където, чувам, човек с нашата квалификация вземал средно възнаграждение колкото заплата и половина при нас. Възможно е. Така или иначе, няма вероятност да ти стана шеф, защото през март следващата година достигаш пенсионна възраст. Симон не знаеше да се смели или да плаче. Зави наляво по Грюн Ланслайре и подкара към главното управление.
такава заплата ще ти дойде добре, ако смяташ да правиш ремонт. Апартамент или къща? Къща. Искаме две деца и ще ни трябва място. Но при сегашната цена на квадратен метър в Осло ще се наложи да купим нещо старо, защото не разчитаме на наследство. И моите родители, и родителите на Сам са в отлично здраве, пък и с Сам сме единодушни, че финансирането от родителското тяло корумпира. Корумпира, а? Точно така. Симон се загледа в пакистанските търговци. Заради лятната горещина бяха наизлезли на тротуара пред магазините, бъбреха оживено, пушеха и зяпаха пъплещите коли. Не се ли питаш как се досетих, че търсиш жилище? По стъкленото топче, отвърна Кари. Зрели хора без деца носят такова топче в джоба си само ако ходят на огледи в стари къщи или апартаменти и искат да проверят дали подовете са наклонени и се нуждаят от ремонт. Умница! Само имай предвид, че ако въпросната къща не е мръднала от 120 години, изобщо не е строго наложително да нивелираш пода. Сигурно. Кари се наведе и погледна стреловидната кула на църквата в Грьонлайн. Но аз държа подовете да са равни. Симон се засмя. С това момиче май щяха да намерят общ език. И той държеше подовете да са равни. Седма глава. Познавах баща ти, подхвана Йоханес Халден. Допреди малко денят беше топъл и грееше слънце, но внезапно се появиха облаци и над града заръмя лек дъждец. Той помнеше какво е усещането. Малките капки се изпаряват още щом паднат върху нагорещената ти от слънцето кожа. От асфалта се вдига миризма на прах. От уханието на цветя, трева и листа кръвта му кипваше, той се замайваше, мъжките му желания се разпалваха. Младост. Ех, младост. Бях негов информатор, поясни Йоханес. Сони седеше в тъмното в единия ъгъл на килията. Беше невъзможно да видиш лицето му. Йоханес не разполагаше с много време. След малко щяха да заключат килиите за през нощта. Пое си дъх. Защото му предстоеше да ги произнесе. Думите, които ту се боеше до смърт да изрече, ту изгаряше от нетърпение да се отърве от тях. От толкова дълъг престой в гърдите му се опасяваше да не би да са се враснали. Не е вярно, че той се застреля сам, Сони. Ето, каза го. Тишина. Нали не спиш, Сони? Видя бялото в мигащите очи. Знам какво сте преживели ти и майка ти, когато сте намерили баща ти мъртъв и сте прочели бележката, че той е бил картица в полицията и е помагал на наркобосове и на банди, занимаващи се с трафик на хора, че ги е предупреждавал за готвени акции, за разработки, за заподозрени. Йоханес видя как тялото на младежа се раздвижи в тъмното. Всъщност беше обратното, Сони. Баща ти беше хванал следите на картицата. Случайно чух Нестор да обсъжда по телефона с шефа си как трябвало да се отърват от полицай Лофтхюс, преди да прецака всичко. Казах на баща ти, че се намира в опасност, че полицията трябва да удари незабавно. Но той не искаше да въвлича други, държеше да действа самостоятелно, защото в полицията имало хора на хранилка при Нестор. Накара ме да се закълна, че ще си мълча и няма да обеля дума пред абсолютно никого. До днес не съм нарушил това обещание. Дали младежът разбираше какво му казва? Навярно не, но най-важното в момента беше не дали Сони слуша, а че Йоханес говори. Разказва. Самият акт на разтоварване на тайната там, където е мястото. През онзи уикенд баща ти беше сам. Ти и майка ти бяхте на турнир по борба извън града. Татко ти го очакваше. Беше се барикадирал в къщата ви в Тосен. Нещо се мержелееше в тъмното. Пулсът и дишането на Сони се промениха. Въпреки това Нестор и хората му успяха да се вмъкнат. Не искаха да ги подгонят за убийство на полицай, затова го принудиха да напише предсмъртно писмо. Йоханес преглътна. Срещу обещание да пощадят теб и майка ти. После го гръмнаха от упор в главата с неговия пистолет. Йоханес затвори очи. Цареше пълна тишина. И въпреки всичко той имаше чувството, че някой реве в ухото му. Усещаше тежест в гърдите и врата, каквато не бе изпитвал от много, много години. Божичко, от кога не беше плакал? От раждането на дъщеря си. Но не можеше да млъкне точно сега. След като каза, трябваше да стигне до я. Сигурно се питаш как Нестор е успял да влезе в къщата. Йоханес затаидах. Май и младежът бе престанал да диша. Старецът чуваше само туптенето на кръвта в ушите си.
Някой ме видял да говоря с баща ти, а и Нестор поначало смяташе, че е съмнително как така през последните месеци полицията успя да прихване две големи пратки. Отрекох да съм ухо на полицията. С баща ти само се познаваме и той се е опитал да ми измъкне информация, оправдах се. И Нестор реши да тества лоялността ми. Ако Лофтхюс наистина те мисли за агент на полицията, ще ти отвори, ако позваниш на вратата му, така каза. Йоханес чу как Сони пак започна да диша. Бързо. Тежко. Баща ти ми отвори. Човек вярва на информатора си, нали? Забеляза движението, но нито чу, нито видя каквото и да било, преди ударът да се стовари върху му. Проснат на пода, Йоханес усети в устата си метален вкус на кръв. Избит зъб се плъзна по гърлото му. Младежът се разкрещя в изстъпление. Вратата на килията се отвори. И докато слушаше виковете на надзирателите, ударите и дрънченето на белезници, Йоханес си мислеше за изумителната бързина, точност и сила в удара на наркомана. И за опрощението. За опрощението, което не получи. И за времето. За отминаващите секунди. За приближаващата нощ. Осма глава. В своето Порше Кайен Арио Франк харесваше най-много звука. Или, по-точно, отсъствието на звук. Двигателят V8 с работен обем 4,8 литра тракаше съвсем тихо, колкото шевната машина на майка му, докато живееха в Станге в околностите на Хамар. Ето този звук му допадаше изключително, звукът на тишина. На безмълвие, покой и концентрация. Вратата от към пасажерското място отпред се отвори и в колата се качи Айнар Харнес. Франк нямаше представа откъде младите столични адвокати си купуват костюмите. При всички случаи обаче не пазаруваха от неговите магазини. Той не разбираше защо си купуват светли костюми. Костюмът трябва да е тъмен. И да струва по-малко от 5000 крони. Какво пречи разликата в цената между костюмите на Харнес и на Франк да се внася в спестовен влог смисъл за идните поколения, които ще изхранват семейства и ще продължат да изграждат благосъстоянието на тази страна? Или да се вложи в ранна пенсия с приличен размер? Евентуално в Порше Кайен. Чух, че са го затворили в карцера, подхвана Харнес. Джипът се откъсна от бордюра преди сподраскания с графити вход на адвокатска кантора Харнес и Фалбакен. Налетял на друг затворник, поясни Франк. Ганди се е бил. Вдигнал скубаната си вежда Харнес. Наркоманите са непредсказуеми. От 4 дни е без дрога и очаквам да си е седнал на задника. Чувал съм, че им е семейна черта. Какво по-точно си чувал? Франк би битна на една модна Тойота. Най-разпространените слухове. Има ли и друго? Не. Арио Франк изпревари няколко автомобила и застана пред Мерцедес кабриолет. Вчера бе ходил в карцера. Току-що бяха измили повръщеното. Младежът седеше свит на кълбо под вълнено одеяло. Франк не познаваше Аплофтхюс, но знаеше, че синът е тръгнал по стъпките на баща си. Точно като него тренирал борба и на 15 бил толкова обещаващ състезател, че в Афтенпостен му предрекли кариера в националния отбор. Сега същата тази набедена звезда седеше в зловонна килия, трепереше като лист и цивреше като момиченце. В абстиненцията всички сме еднакви. Спряха пред охранителната кабина. Айнар Харнес показа документ за самоличност и металната бариера се вдигна. Поршето зае обичайното си място на паркинга. Франк и Харнес влязоха през главния вход. На пропуска регистрираха адвоката. Обикновено Франк вкарваше Харнес през вратата към служебната съблекалня, за да избегне регистрацията. Не искаше да дава поводи хората да се чудят какво прави толкова често в държавния затвор адвокат с славата на Харнес. Разпитите на затворниците най-често се провеждаха в главното полицейско управление, но Франк помоли този път да го направят в затвора, защото Сони беше настанен в карцера. За целта бяха изчистили и пригодили свободна килия. До масата седяха полицай и полицайка в цивилно облекло. Франк ги беше виждал и преди, но не им помнеше имената. Човекът от отсрещната страна на масата беше толкова блед, че кожата му се сливаше с млечно-бялата стена. Главата му клюмаше, а ръцете стискаха конвулсивно ръба на масата, все едно стаята се клати. Е, Сони, подхвана бодро Харнес и сложи длан на рамото му. Готов ли си? Полицайката се покашля. По-добре го попитайте дали вече не е приключил. Харнес се усмихна куртоазно и повдигна вежда. Какво имате предвид? Нали не сте започнали разпита в мое отсъствие?
Господин Лофтхюз заяви, че няма нужда да ви чакаме, обясни полицаят. Франк погледна младежа. Предчувстваше неприятности. И си е признал. Въздъхна Харнес, отвори куфърчето и издърпа три скопчени листа. Ако го искате в писмен вид. Нищо подобно, прекъсна го полицайката. Господин Лофтхюз току-що отрече да има каквото и да било общо с убийството. В килията се възцари такава тишина, че Франк чу как птичките навън чурликат. Моля. Веждите на Харнес отхвъркнаха чак до косата. Франк не знаеше кое го вбесява повече, оскубаните вежди на адвоката или колко бавно загрява какво бедствие се задава. Каза ли е друго? Попита Франк. Полицайката погледна заместник директора на затвора, после адвоката. Не се притеснявайте, успокоя Харнес. Исках господин Франк да присъства, в случай, че ви е нужна информация за отпуска. Лично разреших на Сони Лофтхюз да излезе в отпуск, потвърди Франк. Тогава липсваха признаци, че отпускът му би могъл да доведе до толкова фатални последствия. Няма как да сме сигурни дали той е извършил убийството, възрази полицайката. За толкова време той не си призна. Но веществените доказателства. Възкликна Арил Франк и млъкна рязко. Какво знаете за тях? Поинтересува се полицаят. Просто предполагам, че разполагате с някакви доказателства, щом Лофтхюз е заподозрян по случая. Не е ли така, господин? Старши инспектор Хенри Гвеста, представи се полицаят. Първия път аз снех показанията на Лофтхюз. Сега той се отметна от тях. Дори представи алиби за часа на убийството. Свидетел. Има свидетел, потвърди Харнес и погледна безмълвния си клиент. Затворническият надзирател, натоварен да го придружава неотлъчно. По негови думи Лофтхюз е изчезнал. Друг свидетел, уточни Веста. Кой? Изсумтя Франк. Лице на име Лайф. Лайф чий? Всички погледнаха дългокосия младеж, който очевидно нито ги чуваше, нито ги виждаше. Не знае фамилията му, пак се обади Веста. Разменили само 2-3 думи на място за отдих по магистралата. По думите на Лофтхюз свидетелят шофирал синьо Волво с стикер «Обичам Драмен». Сторило му се, че човекът има сериозен здравословен проблем, най-вероятно нещо с сърцето. Франк се изсмя, по-скоро излая. Предлагам да приключим до тук, намеси се Айнар Харнес с насилено спокойствие и прибра листовете в папката. И да ме оставите да поговоря насаме с моя клиент. Франк имаше навика да се смее, когато се ядоса. А в момента гневът кипеше в него като вода, завряла в термокана. Едва сдържаше напиращия кикот. Взираше се в така наречения клиент. Този тип беше полудял. Първо цапардоса стария халден, а сега и това. Сигурно най-накрая хероинът е повредил нещо в мозъка му. Но това момченце няма да успее да провали схемата. Защото тя е твърде мащабна, Франк диша дълбоко, чува ображаемо штракване от изключването на кипящата кана. В момента трябваше да запази хладнокръвие и да се въоръжи с търпение. Да изчака абстиненцията да си свърши работата. Симон стоеше на моста Санер и гледаше течащата 8 метра под него вода. Беше 6 след обед. Преди малко Кариадел бе попитала как е уреден въпросът с полагането на извънреден труд в отдел убийства. Нямам представа, отвърна Симон. Питай в човешки ресурси. Виждаш ли нещо долу? Симон поклати глава. Зад короните на дърветата по източния бряг на реката различаваше елея успоредно по край коритото чак до новата до фьорда. Седнал на пейка мъж хранеше гълъби. Пенсионер, предположи Симон. Човек се занимава с подобни неща едва след като се пенсионира. На западния бряг имаше модерна жилищна сграда с изглед към реката и моста. Тогава какво правим тук? Кари нервно тъпчеше с крак по асфалта. Бързаш ли за някъде? Попита Симон и се огледа. От време на време спокойно минаваше по някоя кола. Усмихнат просяк ги попита ще му развалят ли банкнота от 200 крони. Мъж и жена с дизайнерски слънчеви очила и грил за еднократна употреба в багажника на детска количка се смееха. Симон обожаваше Осло през юли и август, тогава градът се изпразваше от хора и пак ставаше негов. Превръщаше се в леко разрасналото се село от неговото детство. В това село не се случваше почти нищо, а малкото събития бяха значими. Ето в този вид Симон разбираше родния си град. Канени сме на вечеря у приятели, отвърна Кари. Приятели, помисли си Симон. На времето и той имаше приятели.
Къде се изгубиха? Сигурно и те си мислеха същото за него. Къде се е изгубил? Не знаеше ще може ли да им даде смислен отговор. Реката едва ли беше по-дълбока от половин метър. На места от водата стърчаха камъни. В доклада от аутопсията се споменаваха наранявания, най-вероятно получени при падане от височина. Сигурно именно при падането вратът на жертвата се беше счупил, непосредствената причина за смъртта. Стоим тук, защото обходихме целия бряг на Акершава, а това е единственото място с достатъчно висок мост и достатъчно плитка вода, та първо Ланда се е ударил толкова жестоко в камъните. А този мост е най-близкият до приюта. До общежитието. Ти би ли опитала да се самоубиеш от тук? Не. Ако си решила да се самоубиваш, имам предвид. Кари престана да потропва с крак. Надзърна над перилата. Бих избрала нещо по-високо. Скачайки, от тук имаш прекалено добри шансове да оцелееш и да се озовеш прикован към инвалидна количка. В такъв случай едва ли би избрала да бутнеш от тук човек, когато искаш да убиеш, нали? Точно така. Тя се прозина. Значи, търсим човек, който първо е струшил врата на Перво Лан и после го е хвърлил от тук в реката. Май на това му викате хипотеза. На това му викаме хипотеза. Вечерята с приятели. Какво? Обади се на гаджето, че си възпрепятствана. Така ли? Ще разпитваме живущите наоколо дали не са видели нещо. Ти започни с онези, чието балкони гледат към реката. После ще преровим архивите за врата от рошачи с досиета. Симон затвори очи и вдиша дълбоко. През лятото в Осло е разкошно, нали? Девета глава. Айнар Харнес никога не беше хранил амбиции да спасява целия свят. Само малка част от него. По-конкретно, своята част. Записа се да учи право. Усвои само малка част от него. По-конкретно, колкото му трябваше, за да си вземе изпитите. Намери си работа в правна кантора, която се славеше като една от най-некадърните в бранша, поработи, докато получи документ за правоспособност, и после отвори част на кантора заедно с леко алкохолизирания и застаряващ Ерик Фалбакен. Съдружието им осъвремени представата за понятието дъно. Поемаха най-невъзможните случаи, губеха ги до един, но, кой знае как, си извоюваха славата на защитници на най-онеправданите в обществото. Така се здобиха с клиентела и служителите в кантора Харнес и Фалбакен получаваха заплатите си, ако изобщо ги получеха, в деня, когато социалните изплащаха обезщетения. Айнар Харнес бързо схвана, че не е борец за справедливост, а просто малко по-скъпа алтернатива на силовите събирачи на дългове, на бюрото за безработица и на гадателките. Харнес заплашваше с дела онези, за които му плащаха да заплашва, вземаше на работа най-некадърните на минимална заплата и в срещи с потенциално платежоспособни клиенти неизменно пророкуваше сигурна победа в съда. Но един клиент имаше основна заслуга фирмата да продължава да се крепи. Той нямаше досие в фирмения архив, ако изобщо можеше да се нарече архив пълният безпорядък в шкафовете на секретарката, която ден през ден излизаше в болнични. Ала въпросният клиент се издължаваше изрядно, обикновено плащаше в брой и рядко искаше фактура. И сега едва ли щеше да поиска. Сони Лофтхюс седеше на най-разкръстосани крака. От очите му струеше бяло отчаяние. От прословутия разпит бяха изминали 6 дни. Младежът навярно бе избродил ада. Но издържа по-дълго, отколкото предполагаха. Харнес научи от другите затворници, че Сони дори не се опитвал да си намери дрога. Напротив. Отхвърлил предложенията за спит и хашиш. В фитнеса бягал на пътеката 2 часа без почивка и вдигал тежести в продължение на още един. През нощта чували писъци от килията му. Но така или иначе, удържа фронта. Тип, който в продължение на 12 години се бе друсал с хероин. Харнес беше чувал за такива случаи, но само за хора, заменили дрогата с нещо по-силно, годно да ги вдига колкото и кикът от инжекцията. А списъкът с такива стимули не беше дълъг. Религиозно просветление, влюбване, раждане на дете. Толкова. Накратко, тези хора внезапно се здобиваха с цел, придаваща на живота им нов, по-различен смисъл. Или просто тези изблици на силна воля за отказ от дрогата представляваха последното подаване на удавника над повърхността, преди окончателно да потъне. Айнар Харнес знаеше със сигурност едно. Маститият клиент очаква отговори. Грешка, не отговори. Резултати. Разполагат с веществени доказателства. И с, и без самопризнания, ще те осъдят.
Тогава защо удължаваш излишно агонията? Никакъв отговор. Харнес прокара рязко ръка по пригладената си назад коса и се оскуба. Мога да ти намеря пликче супербой до час, какъв е проблемът тогава? Нужен ми е само един подпис тук. Той потупа с пръст по трите листа в куфърчето, поставено в скута му. Младежът се опита да навлажни сухите си изпръхнали устни с език, толкова бял, че Харнес се запита дали не отделя сол. Благодаря. Ще обмисля предложението. Благодаря. Щял да го обмисли. Та той предлага дрога на окаян наркоман в абстиненция. Това момче какво, да не е преодоляло гравитацията? Виж какво, Сони. Благодаря, че се отби. Харнес тръсна глава и стана. Младежът не искаше стока. Налагаше се да изчака още един ден. Тогава чудесата щяха да приключат. Надзирателят му отключи и го преведе през няколко врати. На рецепцията Харнес помоли да му извикат такси. Мислеше си какво ли ще каже клиентът. Или по-точно какво ще направи клиентът, ако Харнес не спаси света. По-точно, своята част от света. Гайр Голдсрю се наведе напред на стола и се втренчи в монитора. Ама какви ги върши тоя? Май иска да ни пита нещо, отвърна другият надзирател в контролната зала. Голдсрю гледаше младежа. Дългата брада висеше върху голите му гърди. Беше се качил на стол пред една от охранителните камери и чукаше скокълчето на пръста си по обектива, а междувременно устните му се гънеха, изговаряйки неразбираеми думи. Финста, идваш с мен. Голдсрю се изправи. В коридора минаха по край чистещия Йоханес. Къде беше виждал Голдсрю подобна сцена? Навярно в някой филм. По стълбите слязоха на долния етаж, отключиха, подминаха общата кухня и продължиха по коридора, където намериха Сони седнал на стола, на който преди малко се беше качил. По гърдите и ръцете на младежа личеше, че току-що е тренирал. Мускулите и вените се издуваха под кожата. Голдсрю беше чувал, че някои от най-закоравелите венозни наркомани помпат бицепси в фитнеса, преди да си инжектират дозата. Вярно, в държавния вкарваха амфетамини и всякакви хапчета, но той беше от малкото затвори, навярно дори единственият в Норвегия, където върху внасянето на хероин се упражняваше строг контрол. И въпреки това по всичко личеше, че Сони никога не е изпитвал затруднения да си набави необходимото. С изключение на сега. По тремора Голдсрю съдеше, че младежът не си е вземал лекарството от няколко дни. В отчаянието, което излъчваше, нямаше нищо очудващо. Помогнете ми, прошепна Сони. Веднага. Голдсрю смигна на Финста. Две хилки за четвъртинка. Пошегува се, но видя, че Финста не е никак сигурен дали не говори сериозно. Младежът поклати глава. Мускулите на врата му също се бяха изопнали. Голдсрю беше чувал, че на времето Сони бил обещаващ състезател по борба. Май щеше да излезе вярна приказката, че мускулите, които си направил до 12 годишна възраст, после се възстановяват само след двуседмични тренировки. Заключете ме в килията. Още няма 10, Лофтхюс. Моля ви. Голдсрю се смая. Случваше се затворник да помоли да го заключат в килията, защото се страхува от някого, с или без реални основания. Страхът е доста често срещан страничен ефект от криминалното минало. Или обратното. Но Сони беше навярно единственият затворник в държавния без врагове сред обитателите. Тъкмо обратното. Те го третираха като свещена крава. А и той никога не бе проявявал признаци на безпокойство. Явно неговата психика и физика позволяваха да понася по-леко злоупотребата с наркотици. Защо тогава? Младежът се почеса по една коричка върху обождане от спринцовка. Чак сега Голдсрю обърна внимание, че всички рани от инжекции са хванали коричка. По ръцете на Сони не се забелязваха пресни следи от игли. Беше отказал хероина. Затова искаше да го затворят в килията, заради наркотичния глад и съзнанието, че в момента ще вземе каквото и да му предложат. Ела, кимна Голдсрю. Ще си мръднеш ли краката, Симон? Кефаз вдигна глава. Възрастната чистачка, съвсем дребничка и сгърбена, едва се подаваше над количката с кофе и препарати. Работеше в главното управление от времето, когато Симон постъпи, през миналото хилядолетие, и беше жена с твърдо установени възгледи. Чистачка наричаше и себе си, и колегите си, независимо от пола. Здрасти, Сисел. Стана ли вече време? Симон си погледна часовника. 4:05.
Официално работното време на норвежците бе приключило. Законът за трудовата среда едва ли не заповядваше на хората да се приберат у дома, за тяхно добро и за доброто на отечеството. Преди да се ожени, Симон оставаше и след работно време, но после нещата се промениха. Знаеше, че Елса го чака, че още преди няколко часа е започнала да приготвя вечерята, а когато той се прибере, ще се извини как е скълъпила нещичко на бърза ръка, с надеждата той да не забележи бъркотията, изпоцапаната кухня и другите признаци за напредващото влошаване на зрението й. Отдавна не сме пушили заедно, Симон. Минах на тютюн за смучене. Младата ти жена те е накарала. Още ли нямате деца? Още ли не си се пенсионирала, Сисел? Според мен ти имаш дете някъде, затова не щеш още едно. Симон се усмихна. Гледаше я как плъзга парцала под краката му и за пореден път се питаше как толкова малко тяло като това на Сисел то е успяло да изтика от утробата си толкова огромно, бебе. Бебето на Розмари 2. Симон поразтреби книжата на бюрото си. Временно бяха преустановили разследването на смъртта на Перволан. Никой от жилищния блок до моста Санер не беше видял нищо. Не се бяха обадили очевидци. Докато не получили сигурни данни за извършено престъпление, не можели да отдадат приоритет на случая, отсече началникът на отдел убийства и помоли Симон през следващите дни да допълни докладите от две разкрити убийства, защото прокурорът върнал делата с забележката, че са доста постнички. Не бил открил процесуални грешки, но му се щяло да подплатят доказателствения материал с повече подробности. Симон изключи компютъра, облече си якето и тръгна към вратата. Все още беше лято, следователно голяма част от служителите, не излезли в отпуск, си бяха тръгнали още в 3. В просторния офис се чуваха само отделни потраквания на клавиши. От старите паравани се носеше миризма на нагрято от слънцето лепило. Зад една преградна стена Симон видя Кари. Седеше си стегнати върху бюрото крака и четеше книга. Той подаде глава иззад паравана. Днес няма ли да вечеряш с приятели? Тя машинално хлопна книгата, изчерви се и го погледна с раздразнение, фирмено право, прочете Симон на корицата. Нямаше причини Кари да се чувства гузна, задето чете юридическа литература в службата, при положение, че никой не е възложил конкретна задача. В отдел убийства нещата функционираха на този принцип. Няма убийства, няма работа. Затова Симон изтълкува руменината, избила по лицето й, по-скоро като угризения, че юридическата и специалност ще я откаже от полицията. Явно тя го възприемаше като своеобразно предателство спрямо настоящия си работодател. А навярно се раздразни, защото, макар теоретично да не съществуваше основание да се чувства гузна, Кари първосигнално бе затворила учебника при появата на Симон. През уикенда сам ще кара сърф по западното крайбрежие. Та реших да чета тук вместо вкъщи. Полицейската професия не винаги е особено вълнуваща, кимна Симон. Дори да работиш в отдел убийства. Кари го погледна. Особено като работиш в отдел убийства, поправи се Симон и свира мене. Тогава защо си избрал да работиш тук? Тя изхлузи обувките си и премести босите си крака върху близкия стол. Все едно очакваше подробен отговор от Симон. Изглежда, Кари беше от хората, предпочитащи каквато и да е компания пред самотата. Чувстват се по-добре да киснат в опустял офис с надеждата все пак да се отвори шанс да пообщуват с някого, вместо да се приберат у дома, където тишината и спокойствието са им гарантирани. Вярваш или не, беше своеобразен гунт, отговори Симон и приседна на ръба на бюрото й. Баща ми, по професия часовникар, искаше да наследя занаята. Но аз не изпитвах желание да се превърна в негово нескопосано копие. Кари обви с ръце дългите си мотовили. Съжалявал ли си някога? Симон се загледа към прозореца. Въздухът трептеше в омара. От продажба на часовници са забогатели не един или двама, отбеляза Кари. Не и баща ми. И той не си падаше по копия. Отказваше да се повлече по всеобщата тенденция да се изработват евтини реплики и пластмасови дигитални часовници. Казваше, че това бил пътят на най-слабото съпротивление. Фалира с финес. Е, напълно разбираемо е защо не си искал да станеш часовникар. Всъщност, почти станах. Как така? Работата на криминалистите и по-конкретно на балистиците е много сходна. Изчисляват траектории и тем подобни. Горе-долу като да поправяш часовници. Май приличаме на създателите си повече, отколкото ни се ще да си мислим.
И какво излезе накрая? Усмихна се тя. И ти ли фалира? Ами. Той си погледна часовника. Повече ме интересуваше причината, отколкото начинът. Не знам дали решението ми да стана дознател беше правилно. Куршумите и огнестрелните рани са по-понятни от човешкия мозък. И си се преместил в икономическа. Чела си ми биографията. Когато ти предстои да започнеш нова работа, нормално е да проучиш колегите си. Защо отиде в икономическа? Беше ти писнало от кръв и трупове ли? На мен не. Но се опасявах, че на съпругата ми ще й писне. Когато се оженихме, и обещах да не оставам след работно време и да не се занимавам с ужаси и всеки ден. В икономическа ми беше добре. Все едно работех с часовници. Като стана дума за съпругата ми. Симон скочи от бюрото. Щом ти е било толкова добре, защо си напуснал? Симон се усмихна изморено. Виж, това едва ли го пише в биографията му. Тази вечер май ще готви лазаня. Е, до утре. Между другото, един от бившите ми колеги от наркотици се обади. Мярнал някакъв наркоман да се разхожда с свещеническа яка. Свещеническа яка ли? С такава ходил перволан. И ти какво направи? Нищо. Кари пак отвори учебника. Казах му, че разследването по случая е прекратено. Не е прекратено, а само временно замразено. Докато се появят нови сведения. Как се казва въпросният наркоман и къде живее? Гилбер. В приюта. В общежитието. Кратка почивка от четенето. Кари хлопна учебника с въздишка. А лазанята? Не е проблем, свираме не Симон. Ще се обадя на Елсе, тя ще прояви разбиране. Пък и претоплената лазаня е по-вкусна. 10 глава. Йоханес изпразни кофата в мивката и остави под очистачката в килерчето. Изчисти всички коридори на втория етаж плюс контролната зала и вече купнееше за книгата в килията. Снеговете на Килиманджаро. Сборникът съдържаше няколко разказа, но той препрочиташе само онзи с едноименното заглавие. В него се разказваше за мъж, чийто крак гангренясва. Той знае, че ще умре, и тази мисъл не го прави нито по-добър, нито по-лош, само по-трезвомислещ, по-откровен, по-нетърпелив. Йоханес не беше много-много по книгите. Затворническият библиотекар му бе дал тази и понеже, откакто беше плавал по край бреговете на Либерия и Кот д'Ивоар, Йоханес се интересуваше от Африка, той прочете десетината страници за една привидно безобидна дръскотина, която обаче предизвиква смъртоносна инфекция в крака на мъж, разпънал палатка в саваната. Първия път Йоханес прехвърли разказа на две на три, но после го препрочиташе бавно, дума по дума, в търсене на нещо, сам не знаеше точно какво. Здрасти. Йоханес се обърна. Поздрава си Сони изрече шепнешком. Схлътнали бузи и див блясък в очите младежът пред Йоханес беше съвсем блед, направо прозрачен. Като ангел, помисли си старецът. Добър ден, Сони. Чух, че си изкарал няколко дни в карцера. Как си? Младежът свира мене. Имаш отличен ляв прав, Сони, ухили се Йоханес и посочи дупката от избития си преден зъб. Дано намериш сили да ми простиш. Аз се нуждая от прошка, преглътна с мъка Йоханес. Двамата се спогледаха. Сони обходи с очи коридора в двете посоки. Изчака малко. Ще избягаш ли заради мен, Йоханес? Старецът не отговори веднага. Опита се да пренареди думите, за да види дали така ще оформят по-смислена цялост. Какво имаш предвид? Аз не искам да бягам. Пък и нямам къде да избягам. Веднага ще ме хванат. Сони мълчеше, но в погледа му се четеше бездънно отчаяние. Но Йоханес започна да му просветва. Искаш? Искаш да изляза и да ти намеря хероин ли? Сони продължаваше да мълчи, приковавал погледа на стареца с безумните си настойчиви очи. Клетото момче, помисли си Йоханес. Проклет хероин. Защо молиш точно мен? Защото единствен ти имаш достъп до контролната зала и можеш да го направиш. Грешиш. Имам достъп до контролната зала и точно за това знам, че е невъзможно. Само хора с регистрирани в базата данни пръстови отпечатъци могат да отварят вратите. А моите отпечатъци не фигурират там, момчето ми. Предоставянето на достъп става с одобрение на молба в 4 екземпляра. Виждал съм как. Всички врати се заключват и отключват от контролната зала. Йоханес поклати глава и се озърна, за да се увери, че все още са сами в коридора. Дори да се измъкна оттам, на портата пред паркинга има дежурен.
Иска документ за самоличност от всички, които влизат и излизат. От абсолютно всички ли? Да. Изключение се прави само във времето около застъпването на новата смяна сутрин, след обяд и вечер. Тогава пропускат без проверка познати автомобили и лица. И хора в надзирателска униформа, предполагам? Да. Значи, ако си набавиш надзирателска униформа, можеш да избягаш, докато новата смяна застъпва на дежурство. Йоханес потърка брадичката си с два пръста. Челюстта още го болеше. И как ще се здобия с униформа? От гардеробчето на Сьоренсен в съблекалнята. Ще разбиеш ключалката с отвертка. Надзирателят Сьоренсен отсъстваше по болест вече близо два месеца. Нервен срив. Йоханес знаеше, че сега му викат по друг начин, но то си беше същото, натрупано напрежение. Беше го изпитал на свой гръб. По време на смяната там гъмжи от охранители, поклати глава Йоханес. Ще ме познаят. Ами промени си външния вид. И с какво ще ги заплаша, ако се наложи, точно аз, дъртакът? Разсмя се Йоханес. Сони повдигна дългата си бяла риза и извади от джоба на панталона си картонена кутия. Пъхна цигара между сухите си устни и щракна запалка с формата на пистолет. Йоханес кимна бавно. Не е заради дрога. Искаш да направя нещо друго навън, нали? Сони всмука в цигарата пламъка от запалката и изпусна клепце дим. Присви очи. Ще го направиш ли? Попита с топъл мек глас. Ще ми опростиш ли греховете? Попита Йоханес. Арио Франк зави задъгъла и ги видя. Сони Лофтхюз беше сложил длан върху челото на Йоханес, а той стоеше с сведена глава и затворени очи. Приличаха на педали. Видя ги и на мониторите в контролната зала. Говореха си. Понякога Арио Франк съжаляваше, че не всички видеокамери в затвора са оборудвани с микрофони. Защото по бдителните погледи, които хвърляха в страни, той се досещаше, че не обсъждат спортни залози. Сони извади нещо от джоба си. Стоеше с гръб към камерата и Франк не видя какво е, но после над главите на двамата затворници се източи дим. Ей, в моя затвор не се пуши, ако обичате. Прошарената глава на Йоханес мигом се вдигна, а Сони отпусна ръка. Франк се приближи до тях и посочи с палец през рамо. Върви да чистиш, Халден. Йоханес се затътри по коридора, Франк изчака старецът да се отдалечи достатъчно, за да не ги чува. За какво си чуроликахте? Сони свира мене. А, вярно. Казаното по време на изповед се пази в строга тайна, разсмя се Арио Франк. Лаещият му смях прокънтя между голите стени на коридора. Е, Сони, размисли ли? Младежът изгаси цигарата в кутията, пъхна и кутията, и угарката в джоба си и се почеса под лакътя. Сърби, а? Сони мълчеше. Сигурно има и по-неприятни неща от сърбежа. Както и от абстиненцията. Чули за оне от 121. Тръгнал да се беси на кукичката на лампата, ама след като ритнал стола, размислил и докато се опитвал да се освободи, си разпорил гърлото. Как му беше името? Гомес. Диас. Работел за Нестор. Съществуваха опасения, че ще пропее. Смътни опасения, неподплатени с реални показания. И това се оказа достатъчно. Не е ли странно, като се замислиш? Лежиш си на затворнически нар посред нощ и умираш от страх да не би вратата на килията ти да не е заключена. Да не би някой от контролната зала с дискретно натискане на едно копче да се погрижи цял затвор, фрашкан с убийци, да има свободен достъп до теб. Младежът наведе глава, но Франк видя капчиците пот, избили по челото му. Ще му дойде акълът в главата. Или поне така се надяваше заместник директорът, защото не обичаше в килиите в неговия затвор да умират хора. Смъртните случаи винаги пораждат известни съмнения, колкото и логични да изглеждат. Добре. Чу се толкова тихо, че Франк инстинктивно се наведе напред. Добре. Повтори той. Утре. Утре ще имате самопризнанията ми. Франк скръсти ръце и се залюля на пети. Чудесно. Рано утре сутринта ще доведа господин Харнес. И този път без номера, чули? До вечера, като си легнеш, хубавичко огледай кукичката на лампата. Ясно? Младежът вдигна глава и срещна погледа на заместник директора. Франк отдавна вече не вярваше, че очите са огледало на душата. Беше се взирал в прекалено много невинни погледи на затворници, които лъжат като разпрани. Пък и изразът му се струваше странен. Огледало на душата?
Ако очите са огледало, би било логично да виждаш в тях собствената си душа, а не душата на другия. А навярно изразът носи точно този смисъл. Затова ли, срещайки погледа на Сони Лофтхюс, Арио Франк се почувства толкова кофти? Франк се извърна настрани. Сега беше важно да се съсредоточи върху най-същественото. И да не се впуска да си блъска главата над въпроси, които не водят до нищо градивно. Защото вътре бродят призраци. С пепеляво сиви пръсти Ларж Гилбер поднесе тънка угарка към устните си и изгледа през присвити очи двамата полицай, надвесени над него. На Симон и Карим отне цели 3 часа да го намерят тук, под моста Грюнер. Започнаха издирването от общежитието за бездомни хорайла. Там никой не го беше виждал повече от седмица. После се отбиха в кафенето на градската мисия на улица Скипер, на плата до централната гара, където все още свободно се продаваха наркотици, и в кризисния център на армията на спасението на улица Урте. Получиха информация и тя ги насочи към реката до Лоса, статуя, която служеше и като условна граница между спит и хероин. Докато отиваха натам, Кари осведоми Симон, че в момента албанци и северноафриканци държат пазара за амфетамин и метамфетамин по край реката на юг от Лоса чак до моста Фатерлан. 4 сомалийци се бяха събрали до една пейка. Тъпчеха нервно на място с вдигнати качулки под вечерното слънце. Единият кимна, когато Кари му показа снимката и посочи на север към страната Хероиния. Смигна и ми ги попита не искат ли малко кристалчета за изпът. Смехът му се проводи Симон и Кари, докато вървяха към моста Грюнер. Не искаш да живееш Фила, защото според теб там витаят призраци ли? Попита Симон. Не според мен, човече. Там има призраци. Режа си главата. Беше просто невъзможно да живееш в онази стая, вече беше заета. Усеща се още с влизането. Случваше се да се будя посред нощ. Не се виждаше никой, разбира се, но усещах как някой ми дъха в лицето. И така беше не само в моята стая, питайте и другите. Гилбер погледна недоволно фаса, изпушен чак до филтъра. И предпочиташ да живееш тук, на открито? Попита Симон и му поднесе кутията си с тютюн. Дори да няма призраци, честно да си кажа, трудно издържам да седя затворен в толкова тесни помещения. А това... Гилбер разпери ръка в широк жест към постелята от вестници и надупчен спален чувал, си е направо топ място за през лятото. Той посочи моста отгоре. Покривът не тече. Открива се гледка към водата. Не плащаш вноска за поддръжка на общите части. Не е близо до обществен транспорт и до магазини. Какво повече да иска човек? Извади 3 книжни пакетчета тютюн от кутията на Симон и пъхна едното под горната си устна, а другите 2 прибра в джоба си. Например, да работи като свещеник, подхвърли Кари. Гилбер наклони глава и изгледа Симон през присвити очи. Яката, която носиш, уточни полицаят. Сигурно си прочел в сутрешните вестници за открития в реката мъртъв свещеник. Не, поклати глава Гилбер, извади от джоба си 2 пакетчета, върна ги в кутийката и я подаде на Симон. На криминалните експерти ще им трябват точно 20 минути да установят, че тази яка е била на убития свещеник, Ларж. А на теб, 20 години да си излежиш присъдата за убийство. Убийство. Не пишеше нищо за... Аха. Значи все пак следиш криминалните хроники, а? Бил е мъртъв, преди да го хвърлят в реката. Разбира се от синините по кожата му. Паднал е върху камъни. Получените синини обаче изглеждат по-различно при вече настъпила смърт, разбираш ли? Не. Искаш ли да ти обясня по-подробно? А дали пък да не взема да ти обясня колко ужасно тесни и заключени са затворническите килии? Но аз не съм. Дори да си само заподозрян, а не обвиняем, ще прекараш няколко седмици в арестантска килия. А те са още по-малки. Гилбер ги изгледа замислено и няколко пъти смукна здравата от тютюна. Какво искате? Симон приклекна пред него. Дъхът на бездомника не просто миришеше, а сякаш имаше вкус. Сладникавия, гнил вкус на натъртени плодове и натлен. Искаме да ни разкажеш какво се случи. Нали ви казах, не знам. Нищо не си ни казал, Ларж. Но май много държиш да си мълчиш. Защо? Яката просто беше изплувала на брега й. Симон се изправи и го хвана за лакътя. Хайде, да вървим. Чакайте малко. Симон го пусна. Гилбер наведе глава и задиша тежко. Бяха хора на Несторс. Но не мога. Нали знаеш как постъпва Несторс?
Да, знам. А ти знаеш, че ако те регистрираме в протоколите с разпитани в главното управление, той ще разбере. Затова ти предлагам да ни кажеш каквото знаеш, а после аз ще преценя дали да не се задоволя само с този неофициален разговор. Гилбер поклати бавно глава. Почвай, Ларш. Седях на една пейка под дърветата, където алеята минава под моста Санер. Стояха само 10 метра по-нататък, върху моста, и ги виждах добре, но те мен, не, защото дърветата им пречеха. Бяха двама. Единият държеше здраво свещеника, а другият обви ръка около челото му. Намирах се съвсем близо и виждах бялото в очите на свещеника. Всъщност се виждаше само бялото. Тъмното се беше скрило под черепа. Човекът не издаде нито звук. Сякаш знаеше, че е безполезно. Онзи, дето му стискаше челото, му натисна рязко главата назад като шибан кинезитерапевт. Чух пукане. Не се базикам. Все едно изпръщя съчка в гората. Гилбер притисна пръст към горната си устна, премига два пъти и се втренчи пред себе си. Огледаха се. Мамка му, току-що бяха убили човек, и то на мост насред града, а окото им не трепна. Направо не е за вярване колко пусто може да бъде в Осло посред лято, нали? После го метнаха през бетонния ръб, където перилата свършват. Връзва се. Точно там има стърчащи камъни, припомни Кари. Тялото остана проснато няколко минути, после водата го подхвана и го повлече. Не смеех да шукна. Ако тези типове бяха разбрали, че съм ги видял. Но ти си ги видял, прекъсна го Симон. И си се намирал толкова близо, че ако ги видиш пак, ще можеш да ги разпознаеш. Няма начин, поклати глава Гилбер. Вече съм ги забравил. Това му е най-големият недостатък на друсането с каквото ти падне, паметта ти отслабва. Май имаш предвид най-голямото предимство. Симон си разтърка лицето. А как разбра, че са хора на Нестор? Кари нервно прехвърли тежестта на другия си крак. По костюмите, обясни Гилбер. Изглеждаха направени по кълъп. Все едно бяха гепили черните костюми на персонала на погребална агенция. Той побутна с език хартиеното пакетче тютюн. Нали схващате? Ще разровим случая надълбоко, каза Симон на Кари, докато пътуваха с колата обратно към главното управление. Искам да проучим къде е ходил и какво е правил Перволан през последните две денонощия преди убийството и да съставиш списък на всички, на абсолютно всички хора, с които е контактувал. Ще се заема, кимна тя. Подминаха нощен клуб Бло и Симон спря пред група млади пешеходци. Хипстъри отиват на концерт, предположи той и хвърли поглед към парка Куба. Над открита сцена висеше голям екран и Симон се загледа в него. Междувременно Кари набра баща си да го уведоми, че уговорката да му гостува за вечеря отпада. На екрана вървеше черно-бял филм. Кадри от Осло. Най-вероятно от 50-те години, предположи Симон, осланяйки се на детските си спомени. За хипстърите това навярно беше просто един любопитен свят, нещо отминало, но невинно и чаровно. Чу смях. Едно нещо не ми стана до край ясно, подхвана Кари и Симона разбра, че тя вече не говори по телефона. Думите ти, че ако призовем Гилбер на официален разпит, Нестор ще узнае. Сериозно ли говореше? Ти как мислиш? Симон даде газ към улица Хаусман. Не съм сигурна, но май говореше сериозно. И аз не съм сигурен какво точно съм вложил. Историята е дълга. В продължение на много години вървеше мълва, че картица в полицията снася вътрешна информация на определен човек, който контролира основния дял от наркотърговията и трафика на хора в Осло. Но от тогава мина много време. Изприказваха се сума приказки, но никой не успя да докаже съществуването нито на картицата, нито на въпросния подземен бос. Кой е този подземен бос? Симон погледна през страничния прозорец. Наричахме го Близнака. Близнака, да, кимна Кари. И в наркотици го споменавахме. Горе-долу както Гилбер говори за призраците Фила. Този човек съществува ли реално? О, определено. А картицата? Труден въпрос. В предсмъртно писмо самоубил се полицай призна, че той е предателят. Това не е ли доказателство? Не и в моите представи. Защо? Защото Аплофт Хюз беше най-неподкупният служител, работил някога в полицията в Осло. И откъде знаеш? До улица Стургата Симон спря на червено. От околните фасади се просмукваше мрак, а с мрака прииждаха и нощните животни.
Вървяха с провлечена походка, стояха облегнати на отворени врати, от които дънеше силна музика, или седяха в автомобили с лакти, стърчащи от страничните прозорци. Търсещи, изгладнели погледи. Ловци. Знам, защото Аплофт Хюз беше най-добрият ми приятел. Йоханес си погледна часовника. 10:10. 10 минути след времето за затваряне. Другите затворници бяха заключени по килиите, а него щяха да го заключат, след като приключи с чистенето в 11. Чудна работа. Като натрупаш достатъчно годинки в затвора, дните започват да летят като минути, а мацките от календара в килията ти сякаш не смогват на бързината, с която отлитат месеците. Последният час обаче му се стори по-дълъг от година. Нескончайма, тежка година. Йоханес влезе в контролната зала. На смяна бяха трима надзиратели, с един по-малко, отколкото денем. Изскърцаха пружини, когато Гайр Голдсрю се извъртя от мониторите. Здрасти, Йоханес. Голдсрю избута с крак кошчето за смети с подбюрото. Движението се бе превърнало в автоматизъм. Младият началник смяна на охраната помага на възрастния чистач с схванат гръб. Йоханес харесваше Гайр Голдсрю от край време. Старецът извади пистолета от джоба си и го насочи към лицето на главния надзирател. Жестоко. Откъде го имаш? Попита единият от другите двама, блондин, играч в третодивизионния футболен отбор Хашлельорен. Йоханес мълчеше, прицелил се в точка между очите на Голдсрю. Я ми дай огънче. Третият надзирател пъхна незапалена цигара между устните си. Разкарай това чудо, Йоханес, нареди тихо Голдсрю, без да мига. По погледа му старецът разбра, че е схванал, това не е запалка играчка. Яко порно ала Джеймс Бонд. За колко ще ми я дадеш? Футболистът се беше изправил и тръгна към Йоханес, за да разгледа пистолета отблизо. Чистачът насочи оръжието към един монитор под тавана и дръпна спусъка. Сам не знаеше какво да очаква. Изненада се колкото и останалите, когато се разнесе трясък, екранът се пръсна и се посипа градушка от парчета стъкло, футболистът застина на място. На пода. Природата бе благословила Йоханес с мощен баритон, който сега обаче прозвуча тънко и пискливо като гласче на истеризирала лелка. Но гласът му оказа желаното въздействие. Мисълта, че пред теб стои отчаян човек с смъртоносно оръжие в ръка, има много по-силен ефект от заповед, изречена с плътен тембър. И тримата надзиратели се смъкнаха на колене и сплетоха ръце на тила си, сякаш извършват тренировъчно учение как се реагира при заплаха с пистолет. Положително бяха минали обучение за такива екстрени ситуации и знаеха, че безропотното покорство е единствената възможност. А навярно единствената приемлива реакция за тяхната длъжност. По лице. Нареди Йоханес. Подчиниха се. Беше почти магично. Йоханес разгледа приборното табло пред себе си. Откри с кой бутон се отключват и заключват вратите на килиите. После и командващия шлюзовете и всички главни врати. Накрая и голямото червено аварийно копче, което отваря абсолютно всички врати и се използва при пожар. Натисна го. Продължителен пронизителен звън сигнализира, че всички врати в затвора са отворени. Осени го странна мисъл, най-сетне се намира там, където винаги е искал да бъде. На командния мостик като капитан на кораб. Гледайте само надолу, нареди. Гласът му укрепна. Ако някой от вас се опита да ме спре, аз и моите хора ще погнат вас или семействата ви. Не забравяйте, че знам всичко за вас, момчета. Трине, Валборг. И той продължи да изброява имена на съпруги и деца, в какви училища учат, с какво се занимават през свободното си време, къде живеят, все сведения, наслагвали се в паметта му по време на дългогодишния престой тук. По време на монотонното изреждане Йоханес следеше показанията на мониторите. Приключи и излезе. Хукна по коридора, после по стълбите към долния етаж. Дръпна дръжката на първата и спречила се врата. Отключена. Продължи нататък. Сърцето му вече биеше тежко. Не притежаваше нужния тренинг, не се бе старал да се поддържа в добра кондиция. От тук насетне ще се поправи. Нова врата. Пак отключена. Краката отказваха да бягат с първоначалната бързина. Навярно причината беше ракът. Бе се вял в мускулатурата му и го бе омаломощил. Третата врата извеждаше в шлюз, а той представляваше малка стая с решетъчни врати в двата срещу положни края. За да отвориш която и да е от двете, другата трябва непременно да е затворена. Йоханес чакаше.
Вратата зад него се плъзгаше с тихо бръмчене. Броеше секундите. Виждаше коридора и в дъното, гардеробчетата в съблекалнята на надзирателите. Най-сетне чу вратата да се хлопва. Сграбчи дръжката пред себе си, натисна я надолу и я дръпна. Заключено. Проклятие. Опита пак. Вратата не помръдна. Погледна белия квадратен биометричен четец до стената. Притисна показалец към него. В продължение на 2-3 секунди мигаше жълт индикатор. После угасна. Светна червено. Това, както добре знаеше Йоханес, означаваше, че притежателят на сканирания пръстов отпечатък не е упълномощен за достъп. И въпреки това пак дръпна дръжката. Заключено. Край. Свлече се на колене пред вратата. В същия миг чу гласа на Гайр Голдсрю. Съжалявам, Йоханес. Идваше от високоговорителя горе на стената и звучеше спокойно, едва ли не утешително. Това ни е работата, Йоханес. Ако при всяка заплаха към семействата ни спирахме да я вършим, в Норвегия нямаше да остане кьора в затворнически надзирател. Успокой се. Ще дойдем да те отведем. Ще ни плъзнеш ли пистолета между решетките, или първо да ти пуснем газ? Йоханес погледна нагоре към камерата. Дали виждаха отчаянието по лицето му? Или съзираха облегчението? Облегчението, за гдето всичко приключва тук и животът ще си продължи по-старому. Е, не съвсем. Занапред едва ли ще му позволяват да чисти на втория етаж. Той промуши пистолета между железните пречки. После легна на пода, сплете пръсти зад главата си и се сви на кълбо подобно на пчела, забила жилото си за пръв и последен път. Затвори очи. Не чуваше хиени. Не се намираше на борда на самолет, устремен към върховете на Килиманджаро. Все още беше никъде и жив. Беше тук.